на извергнатите изполини. Накрая с разбираема неохота се върнах на четивото си. Исках по-внимателно да проуча някои от странните връзки, които ми се струваше, че съм открил, между внезапната поява на Виракоча и легендите за потопа, разказвани от инките и другите племена в Андите. Оред себе си имах отказ от естествена и нравствена история на индиите от Фра Хосе де Акоста, в която ученият духовник описваше какво разказват за появата си самите индианци. Те често споменават за потоп, който сполетял страната им. Индианците разказват, че в потопа се удавили всички хора и тогава от езерото Титикака излязъл някой си Виракоча и останал в Тиахуанако, където днес могат да се видят руините на древни и твърде странни сгради, и откъдето отишъл в Куско, и така човечеството започнало да се множи. Мислено си отбелязах да потърся повече за езерото Титикака и загадъчното Тиахуанако и прочетох следващия отказ, който обобщаваше една легенда от района на Куско. Заради някакво неясно прегрешение хората, които живеели в най-древни времена, били погубени от Създателя. С потоп. След потопа Създателят се появил в човешка форма от езерото Титикака и създал Слънцето, Луната и звездите. Сетне възродил хората на Земята. В друг мит, великият бог Създател Виракоча решил да създаде свят за хората. Първо сътворил Земята и небето. После започнал да създава човеци и издявал громадни каменни фигури на изполини, на които вдъхнал живот. Отначало всичко вървяло добре, ала след време изполините започнали да се бият помежду си и отказали да работят. Виракоча решил, че трябва да ги погуби. Някой отново превърнал в камък. Останалите поразил с страшен потоп. Много сходни представи се откриваха в други извори, като еврейския Стар Завет, например, глава 6 от Битие, в която се описва разочарованието на юдейския бог от неговото творение и решението му да го унищожи. Отдавна бях заинтригуван от едно от малкото описание на забравената епоха преди потопа, според загадъчния език, на което в онова време имаше на земята изполини. Можеше ли заровените в библейските пясъци на Близкия изток изполини по някакъв незабелязан начин да са свързани с изполините, втъкани в легендите на индианците от предколумбовата епоха? Загадката още повече се задълбочаваше от факта, че еврейските и перуанските извори изобразяваха с много общи подробности разгневеното божество, което наказваше греховния и непокорен свят с катастрофичен потоп. На следващата страница от документите, които бях събрал, прочетох следния инкайски разказ за потопа, предаден от някой си отец Молина в неговия Релацион ди лос фабулас уай ритос ди лос инга салоо. От Манко Капак, който бил първият инка, от когото започнали да се наричат Дежа на Слънцето и от когото извеждали своето идолопоклонническо почитане на Слънцето, те имали многобройни разкази за потопа. Разказват, че водите залели и най-високите планински върхове в света и погубили всички раси на хората и другите творения. Не оцеляло нито едно живо същество, освен един мъж и една жена, които се затворили в съндък и когато водите спаднали, вятърът ги отнесъл. В Тиахуанако, където Създателят започнал да възражда народите и страните в този район. Гарсиласо де ла Вега, син на испански благородник и потомка на царския род на инките, вече ми беше познат от неговия царски разказ за инките. Той се смяташе за един от най-сигурните хронисти на преданията на майчиния си народ и бе творил през 16 век. Скоро след завоеванието, когато тези предания все още не са били подложени на чужди влияния, Гарсиласо също потвърждаваше това очевидно универсално и дълбоко вкоренено вярване. След като водите на потопа спаднали, в земята на Тиахуанако се появил някакъв мъж. Това бил Виракоча. Увит в наметалото си, той бил силен и с царствено изражение и с невъзмутима увереност обикалял и най-опасните пустини. Правил чудеса, изцелявал и можел да призовава небесен огън. На индианците трябва да им се е струвало, че е изникнал от небитието. Древните предания вече бяха минали повече от 2 часа от нашето пътуване до Мачу Пикчу и гледката се беше променила. Над нас мрачно се извисяваха гигантски черни планини, по чието склонове не бе останала нито една снежна преспа, за да отразява слънчевите лъчи и, изглежда, се движехме по скалисто дефиле в края на тясна долина, затулена с тъмни сенки. Краката ми замръзваха. Потръпнах и продължих да чета. Едно бе очевидно в обърканата паяжина от легенди, които се допълваха едни други, но от време на време си и противоречаха.
Всички учени бяха единодушни, че инките са възприели, усвоили и препредали преданията на много от различните цивилизовани народи, на които бяха наложили властта си през вековете на експанзия на огромната им империя. В този смисъл, с какъвто изход и да приключиха историческите спорове за възрастта на самите инки, никой не можеше сериозно да оспорва тяхната роля като носители на древните религиозни системи на всички големи архаични култури, урайбрежни и планински, известни и неизвестни, развивали се преди тях в тези земи. И кой можеше да каже точно какви цивилизации са съществували в Перу в непроучените краища на миналото? Археолозите всяка година се натъкваха на нови находки, които отместваха хоризонта назад във времето. Тогава защо някой ден да не открият свидетелства за проникването в Андите на цивилизаторска раса, дошла отвъд океана и отново изчезнала, след като изпълнила задачата си? Струваше ми се, че легендите предполагат тъкмо това, легенди, които повече от всичко бяха обезсмъртили паметта на човека бог Виракоча, обикалил обрулените от ветровете пътеки на Андите, за да твори чудеса. Самият Виракоча с двама свои помощници се отправил на север. Той потеглил към планините, единият му помощник тръгнал по крайбрежието, а другият – по периферията на източните гори. Създателят продължил за Уркос край Куско, където сътворил хора от една планина. Отишъл в Куско и продължил на север към Еквадор. В крайбрежния район Манта напуснал своя народ и като ходил по въните, изчезнал в океана. Всеки спомен за този забележителен непознат, чието име означаваше морска пяна, задължително свършваше с мъчителния миг на сбогуването. Виракоча продължил пътя си, създавайки човешките народи. Когато стигнал до областта Пуерто Виехо, към него се присъединили неговите помощници и заедно потеглили по морето, и казват, че ходили по водата също толкова лесно, колкото и по суша. Вечно това мъчително сбогуване. И често намек за наука или магия. Капсулата на времето, гледката навън продължаваше да се променя. Отляво се появиха тъмните води на Урубамба, приток на Амазонка и свещена река на инките. Температурата на въздуха осезаемо се повиши. Бяхме се спуснали в сравнително ниска долина с специфичен тропически микроклимат. Планинските склонове, които се издигаха от двете страни на железопътната линия, бяха гъсто обрасли с зелени гори и това ми напомни, че наистина се намирам в район с огромни и почти непреодолими препятствия. Онези, които бяха навлезли чак в сърцето на джунглата, за да построят Мачу Пикчу, трябва да са имали изключително сериозни мотиви. Каквато и да бе причината, изборът на такова отдалечено място имаше поне един положителен страничен ефект. По време на разрушителния си устрем конквистадорите и мисионерите не бяха стигнали до Мачу Пикчу. Всъщност едва през 1911 година. Когато към приказното наследство на по-древните народи бяха започнали да се отнасят с по-голямо уважение, един млад американски изследовател, Хайрам Бингъм, открил Мачу Пикчу за света. Веднага станало ясно, че този невероятен град представлява уникален прозорец към предколумбовата цивилизация, в резултат руините били защитени от иманяри и търсачи на сувенири и това изключително късче от загадъчното, минало бе съхранено, за да смайва бъдещите поколения. След като минахме през градче на име Агуа Калиенте гореща вода, където няколко занемарени ресторанта и ефтини бара примамваха пътниците от влака, в 9:10 сутринта стигнахме на гара Пуентас Руинас в Мачу Пикчу. Оттам продължихме половин час с автобус по лъкатушен черен път по стръмния склон на мрачната планина и се озовахме в самия Мачу Пикчу, при развалините и в местния хотел, където ни взеха нелепо висока цена за една не много чиста стая. Бяхме единствените гости. Макар че тукашното партизанско движение от години не бе вдигало във въздуха влака за Мачу Пикчу, малцина чужденци проявяваха желание да посещават това място. Видения в Мачу Пикчу беше два следобед. Стоях на високо в южния край на града. Руините се простираха на север по покритите с лиша и тераси пред мен. Гъсти облаци обгръщаха планинските върхове, ала от време на време слънцето успяваше да пробие тук-там. Далече в долината виждах свещената река да прави остър завой около основното скално образование, върху което се издигаше Мачу Пикчу, като ров, обграждащ гигантски замък. Оттук реката изглеждаше тъмно-зелена, тъй като отразяваше джунглата по стръмните склонове. На места водата беше бяла и искреше от слънчевите лъчи. Вдигнах очи към най-високия връх.
казваше се Хуана Пикчо и го имаше на всички класически туристически плакати, рекламиращи Мачо Пикчо. За мое удивление сега забелязах, че стотина метра под самия връх земята грижливо беше терасирана и оформена. Някой бе превърнал почти отвесните скали в изящни висящи градини, които в древни времена навярно са били засадени с ярки цветя. Струваше ми се, че цялото място и неговата околност представляват монументална скулптура, съставена от планини, скали, дървета и камъни, а също от вода. Тук бе болезнено красиво, определено едно от най-красивите кътчета на света, които бях посещавал. Въпреки сияйното му великолепие обаче, като че ли гледах призрачен град, нещо като пустия Марица Лесте, който никога нямаше да намери покоя Лао. Къщите бяха подредени на дълги тераси. Те бяха малки, само с едно помещение, което гледаше право към тясната улица, и архитектурата беше солидна и функционална, но в никакъв случай пищна. За разлика от тях някои церемониални участъци бяха далеч по-грандиозни и отделни сгради бяха построени от грамадни каменни блокове, каквито бях видял в Саксайхуаман. Един гладко полиран многостенен монолит бе дълъг около 3,5 метра, широк 1,5 метра, висок също толкова и не можеше да тежи по-малко от 200 тона. Как бяха успели да го докарат тук древните строители? Имаше още десетина като него и всичките бяха подредени в познатите мозаични стени. На един от блоковете преброих общо 33 ъгъла, всеки безупречно напаснат с ъглите на съседния камък. Имаше масивни многостени и идеални блокове с остри като бръснач ръбове. На някои места имаше и естествени, неоделани скали. Имаше и странни, необичайно артефакти като Интихуатана, мястото, където спира слънцето. Този забележителен паметник представляваше сива слюдеста основна скала, изделана в сложна геометрична форма от криви ъгли, вдълбани ниши и външни контрафорси, в средата на която се издигаше нисък и масивен вертикален стълб. Мозайката. На каква възраст е Мачо Пикчо? Според общоприетото научно мнение градът не може да е построен по-рано от 15 век. Някои подръзки, но също уважавани учени от време на време са изразявали и други становища. През 30-те години на Хехе век, например, професорът по астрономия в Потсдамския университет Ролф Мюлер открил убедителни доказателства, че най-важните постройки в Мачо Пикчо са подредени според астрономическа система. След като определил позициите на звездите през предишните хилядолетия, които постепенно се променят в резултат на явление, известно като прецесия на равноденствията, Мюлер стигнал до извода, че първоначалният план на града може да е положен единствено през епохата между 4000 и 2000-та година. Пехре, хехре. От гледна точка на ортодоксалната история това била безочлива ерес. Ако Мюлер бил прав, Мачо Пикчо не бил едва на 5 века, а вероятно на много повече от 6000 години. Това го правило значително по-древен от голямата пирамида в Египет, ако се приеме, разбира се, ортодоксалното датиране на голямата пирамида към 2500 година. Пехре, хехре. Други учени също не били съгласни с датирането на Мачо Пикчо и подобно на Мюлер повечето били убедени, че части от града са с хилядолетия по-древни от датата, допускана от ортодоксалните историци. Също като громадните многостенни блокове, от които бяха изградени стените, тази идея съответстваше на други части от мозайката, в този случай мозайка от миналото, която днес изглеждаше безсмислена. Виракоча беше част от същата мозайка. Всички легенди посочваха Тиахуанако за негова столица. Руините на този огромен древен град се намираха в Боливия, в район, известен като Колао, на 19 км южно от езерото Титикака. За 2 дни можехме да стигнем до там, пресметнах аз, през Лима и Лапас. Глава 8. Езерото на покрива на света. Лапас, столицата на Боливия, е сгушен в неравното дъно на величествено хлътване в земята на повече от 3200 метра над морското равнище. Тази дълбока клисура се е образувала през праисторическата епоха поради мощно нахлуване на вода, която носела със себе си откъртени скали и камъни. Надарен от природата с такава апокалиптична обстановка, Лапас притежава уникално, макар и малко мухлясало очарование. С тесните си улички, къщи с тъмни стени, внушителни катедрали, ослепително пищни кина и отворени до късно заведения за бързо хранене той създава странно опияняваща атмосфера на таинственост.
За пешеходеца обаче е трудно да го обикаля, освен ако дробовете му не са като мехове, тъй като цялата централна част е построена по стръмните склонове на хълмове. Летището на Лапас е разположено с близо 1500 метра по-високо от самия град, на ръба на Алтипано, студеното неравно плато, което е доминираща топографска особеност на този район. С Санта кацнахме там доста след полунощ, след като полетът от Лима се забави. В залата за пристигащи, в която ставаше ужасно течение, ни предложиха чай от кока в пластмасови чашки като профилактично средство срещу височинна болест. След много разтъкаване и усилия успяхме да измъкнем багажа си от митницата, взехме старо американско такси и с друсане се заспускахме към мъждукащите жълти светлини на града под нас. Слухове за катаклизъм. Към 4 часа на другия следобед се отправихме към езерото Титикака с взет под наем джип. Проправихме си път през постоянните непонятни задръствания в столицата, напуснахме района на небостъргачите и бедняшките квартали и се отправихме към безкрайните ясни хоризонти на Алтипано. Отначало, докато още бяхме близо до града, пътят ни мина през район с мрачни предградия и бидонвили с многобройни автомобилни сервизи и пунктове за вторични суровини. Колкото повече се отдалечавахме от Лапас обаче, толкова по-редки ставаха сградите и накрая изчезнаха всякакви следи от човешко присъствие. Пустата и гола хълмиста савана, на хоризонта на която се мержелееха покритите с сняг върхове на Кордилера Реал, представляваше незабравима гледка, отличаваща се с природна красота и силно въздействие. Но това място оставяше и впечатление за свръхестественост и сякаш се носеше над облаците като омазано царство. Въпреки че крайната ни цел беше Тиахуанако, я тази вечер щяхме да останем в град Копакабана, който се намираше на един нос в южния край на езерото Титикака. За да стигнем до там, трябваше да прекосим езерото с импровизиран герибот, на който се качихме в рибарския град Тикине. После, когато започна да се смрачава, продължихме по главната магистрала, вече тесен и неравен път, и след безброй стръмни остри завои излязохме на един планински хребет. Оттам се разкри невероятна гледка, тъмните води на езерото под нас сякаш бяха в края на безграничен океан, потънал в мрачни сенки, и все пак на зъбените върхове на заснежените планини в далечината все още бяха окъпани в ослепителни слънчеви лъчи. Езерото Титикака още от начало ми се стори особено място. Знаех, че се намира на около 3800 метра над морското равнище, че през него минава границата между Перу и Боливия, че е дълго 220 и широко 112 км. Освен това знаех, че е дълбоко и на места достига почти 1600 метра, и че има озадачаваща геологическа история. Ето загадките и някои от предложените отговори. 1. Макар че днес се намира на повече от 3200 метра над морското равнище, районът на езерото Титикака е осеян с милиарди милиони вкаменени морски мидени черупки. Това предполага, че в миналото Алтипано се е издигнало от морското дъно, може би при цялостното земно издигане, при което се е образувала Южна Америка. В този процес сред склоновете на Андите били загребани огромни количества морска вода, наред с безчет морски същества. Смята се, че това се случило не по-късно от преди около 100 милиона години. 2. Колкото и да е парадоксално, въпреки невероятната възраст на това събитие, езерото Титикака и досега е запазило морската си ихтиофауна, с други думи, въпреки се намира на стотици километри от океана, обитаващите го риби и ракообразни се отнасят към многобройни океански несладководни типове. Сред изненадващите същества, изтеглени на повърхността с рибарските мрежи, са представители на рода Хиппоцампус морско конче. Освен това, както отбелязва един учен, различните видове Алоркуестес хиалела и нермисита. И други представители на морската фауна не оставят съмнение, че някога това езеро е било много по-солено от днес или по-точно, че водата, която го образува, е морска и е била затворена в Андите при издигането на континента. 3. Толкова за събитията, довели до образуването на Титикака. От тогава това огромно вътрешно море и сам Алтипано са претърпели още няколко драстични и драматични промени. Най-значима е промяната на големината на езерото, за която може да се съди по съществуването на древен бряг, забележим наоколо. Колкото и да е странно, този бряг не е равен, а има отчетлив наклон от север на юг. В най-северната си проучена точка той е 90 метра по-високо от Титикака.
На 640 на километра на юг той е 84 метра по-низко от равнището на езерото. От това и много други свидетелства геолозите са стигнали до заключението, че Алтипано продължава постепенно да се издига, само че неравномерно, като на север височината е по-голяма, отколкото на юг. Смята се, че този процес не е свързан толкова с промените във водното равнище на самото езеро Титикака, въпреки че такива промени определено се наблюдават, колкото с промените в равнището на целия терен, на който се намира езерото. 4. Като се има предвид изключително дългите периоди от време, които, предполага се, изискват сериозните геологични преобразования, много по-трудно обясними по този начин стават неоспоримите доказателства, че Тиахуанако някога е бил пристанище с огромни кейове, разположени на самия бряг на Титикака. Проблемът е, че днес останките на града са на 20 км южно от езерото и на над 30 метра по-високо от съвременния бряг. Следователно през периода след построяването му трябва да се е случило следното, или равнището на езерото силно е спаднало, или земята, върху която се издига Тиахуанако, значително се е издигнала. 5. И в двата случая е очевидно, че са протекли мащабни и драстични физически промени. Някои от тях, като издигането на Алтипано от океанското дъно, определено са станали през далечните геологични епохи преди появата на човешката цивилизация. Други далеч не са толкова древни и трябва да са протекли след издигането на Тиахуанако. Следователно въпросът е кога е построен Тиахуанако. Ортодоксалното историческо мнение е, че руините не може да са много по-древни от 500 г. С.Л. Хехре. Има и алтернативно датиране, което, макар че не се приема от повечето учени, като че ли повече съответства на мащабите на протеклите в региона геологически катаклизми. Математико-астрономическите изчисления на професор Артър Познански от Университета на Лапас и на професор Ролф Мюлер, който също оспорил официалното датиране на Мачу Пикчу, отместват основната фаза от строителството на Тиахуанако към 15 000 г. П.Р. Хехре. Тази хронология също показва, че към 11 000 г. П.Р. Хехре. Градът загинал при феноменална природна катастрофа, след което бързо се отдалечил от езерния бряг. В глава 11 ще разгледаме откритията на Познански и Мюлер, открития, които предполагат, че огромният град Тиахуанако процъфтял през последната ледникова епоха в мрачната и безлунна нощ на праисторията. Глава 9. Някогашният и бъдещ цар. По време на пътуванията си в Андите на няколко пъти препрочетох един странен вариант на преданието на Виракоча. В този разказ, който произхождаше от района на езерото Титикака, известен като Калао, божественият герой-цивилизатор се наричаше Тунупа. В древни времена Тунупа дошъл на Алтипано от север с петима свои ученици. Бял мъж с царствен вид, той бил трезв, строг и проповядвал срещу пиянството, многоженството и войната. След като пропътувал огромни разстояния в Андите, където създал мирно царство и научил хората на всички изкуства на цивилизацията, Тунупа бил тежко ранен от група завистливи заговорници. Те поставили блаженото му тяло в лодка от тръсти, като трая пуснали да плава в езерото Титикака. И той отплавал с такава бързина, че онези, които толкова жестоко се опитали да го убият, останали в ужас и удивление, защото в езерото няма течение. Лодката стигнала до брега на Кочамарка, където днес е река Дайсгуардеро. Според индианското предание лодката се блъснала в брега с такава сила, че образувала реката, която преди това не съществувала. И така свещеното тяло било отнесено на много левги чак до морския бряг при река Алоо. Лодки, вода и спасение. Тук има странни аналогии с историята на Озирис, древноегипетският върховен бог на смъртта и възкресението. Плутарх най-подробно предава оригиналния мит на тази загадъчна фигура и разказва, че след като дал на своя народ даровете на цивилизацията и го научил на всички полезни умения, забранил канибализма и човешките жертвоприношения и му оставил първия сборник закони. Озирис напуснал Египет и потеглил по света, за да разпространява благата на цивилизацията и сред други народи. Той никога не принуждавал варварите, които срещал, да приемат неговите закони, с предпочитал да спори с тях и да ги убеждава. Освен това им предавал учението си с помощта на химни и песни, акомпанирани от музикални инструменти. Докато отсъствал обаче, 72 негови придворни, водени от Зет Мусет, се наговорили да го убият.
Когато се завърнал, са заклятниците го поканили на пир и там предложили ковчег от злато и дърво на всеки гост, който точно се побере в него. Озирис не подозирал, че ковчегът е направен специално за него и когато спокойно легнал на дъното му, заговорниците се втурнали, здраво заковали капака и дори запечатали пролуките с стопено олово, за да не влиза въздух. После пуснали ковчега в Нил, който вместо да потъне, бързо заплавал по водата и стигнал до морския бряг. В този момент се намесила съпругата на Озирис, богинята Езида. С помощта на могъщата си магия, която притежавала, тя намерила ковчега и го скрила на тайно място. Злият и брат Сет обаче отишъл на лов в блатата, открил го, отворил го и в луда ярост насякал трупа на 14 части, които пръснал по света. Изида отново трябвало да спаси мъжа си. Тя направила папирусова лодка, намазала я с смола и заплавила по Нил да търси останките му. Когато ги намерила, с помощта на заклинания съединила частите на тялото му и това възвърнала предишната си форма. Впоследствие невредим и в идеално състояние Озирис претърпял процес на звездно прераждане и станал бог на мъртвите и цар на подземния свят, откъдето, разказва легендата, понякога се връщал на земята, преоблечен като смъртен. Въпреки огромните разлики между преданията, странно е, че Озирис в Египет и Тунопавира Коча в Южна Америка имат следните общи особености. Средна точка и двамата били велики цивилизатори. Средна точка и срещу двамата били организирани заговори. Средна точка и двамата били ранени и убити. Средна точка и двамата били затворени в ковчег или плавателен съд. Средна точка и двамата били пуснати във водата. Средна точка и двамата отплавали. Средна точка и двамата накрая стигнали до морето. Трябва ли да пренебрегнем тези паралели като съвпадения или има някаква скрита връзка? Тръстиковите лодки в Сурики. Въздухът беше планински студен и аз седях отпред в моторницата, която с 20 възела пореше ледените води на езерото Титикака. Небето бе ясно синьо, отразяваше светло-сините и тюркоазените оттенъци на вълните край брега, и огромното езеро, сияещо в медни и сребристи багри, сякаш нямаше край. Трябваше да проуча откъсите от легендите, в които се разказваше за тръстикови плавателни съдове, защото знаех, че лодките от тръстика Тотора са традиционни превозни средства по езерото. За съжаление древните умения, необходими за построяване на съдове от такъв тип, бяха атрофирали и сега пътувахме за Сурики, единственото място, където все още ги правеха както трябва. В крайбрежното селце на остров Сурики открих двама стари индианци, които строяха лодка от сноп и тръстика Тотора. Изящният съд, който изглеждаше почти завършен, беше дълъг около 4,5 метра. Имаше широка средна част и тесни краища с висок нос и кърма. Седнах да погледам. По-възрастният индианец, който носеше чудновата островърха вълнена шапка и отгоре още една от кафяв филц, периодично опираше босия си ляв крак в борда на лодката за повече опора, факато теглеше и стягаше въжетата на сноповете тръстика. Забелязах, че от време на време натрива парче въже в потното си чело, за да го навлажни, така че да прилепне по-здраво. Заобиколена от кокошки и от време на време разглеждана от плахите, пасящи наоколо лами, лодката лежеше сред изхвърлени тръстики в задния двор на Паянтова селска къща. Тя бе една от няколкото, които през следващите часове успях да разгледам, и макар че обстановката беше типична за Андите, често ме обземаше усещане, че съм на друго място и в друго време. Защото лодките от Тотора на остров Сурики по нищо не се отличаваха и като строителни методи, и в завършения си вид, от красивите лади от папирусова тръстика, в които преди хиляди години фараоните бяха плавали по Нил. По време на пътуванията си из Египет се бях запознал с много изображения на такива съдове, изписани по стените на древните гробници. И сега ме побиха тръпки, когато ги видях толкова ярко да оживяват на този затънтен остров в езерото Титикака, макар че проучванията ми отчасти ме бяха подготвили за това съвпадение. Знаех, че няма задоволително обяснение на извънредно близкото сходство в конструкцията на лодките на две толкова отдалечени едно от друго места. Въпреки това, според думите на един специалист по древно мореплаване, който се беше занимавал с тази загадка, на лице бе същата компактна форма, с остри, издигнати краища, с едно единствено въже, минаващо от палубата около дъното на лодката.
Всяка тръстика беше поставена с максимална прецизност и с аеродинамично изящество прилепваше в идеална симетрия, докато сноповете бяха толкова здраво завързани един за друг, че приличаха на позлатени дънери, извити в двата края. Между тръстиковите ладии от древния Нил и тръстиковите лодки от езерото Титикака, оригиналната конструкция на които настояваха местните индианци, им била дадена от народа на Виракоча, имаше още общи черти. Например, и двете бяха снабдени с платна, опънати на особени двукраки мачти. И двете се използваха за транспортиране на изключително тежки строителни материали на големи разстояния, обелиски и гигантски каменни блокове, предназначени за храмовете в Гиза, Луксор и Абидос, от една страна, и за тайнствените постройки в Тиахуанако, от друга. В онези далечни дни преди езерото Титикака да стане с 30 метра по-плитко, Тиахуанако се бе намирал на брега и от него се беше разкривала гледка с ужасна и свята красота. Днес голямото пристанище, столицата на самия Виракоча, лежеше изгубено сред ерозирали хълмове и пусти, брулени от равнините ветрове. Път към Тиахуанако. След като се завърнахме от Сурики, ние подкарахме взетия под наем джип през тези равнини, като вдигахме облаци прах след себе си. Пътят ни преведе през градовете Пукарани и Лаха, обитавани от неразгадаемите индианци Аймара, които бавно крачеха по тесните кълдърмени улички и спокойно седяха по огряните от слънцето площадчета. Дали тези хора бяха потомци на строителите на Тиахуанако, както твърдяха учените? Или легендите бяха прави? Дали древният град беше дело на чужденци с божествени способности, които много отдавна се бяха заселили тук? Глава 10. Градът при портата на слънцето. Първите испански пътешественици, които около времето на завоеванието посетили разрушения боливийски град Тиахуанако, били впечатлени от самата големина на сградите и атмосферата на загадъчност, която излъчвали. Попитах местните дали тези постройки са издигнати по времето на инките, пише хронистът Педро Сиеса де Леон. Те се изсмяха на въпроса ми и заявиха, че били много отпреди царството на инките и че знаели от дедите си, че всичко тук се появило внезапно за една нощ. В същото време друг испански пътешественик от същата епоха отразява едно предание, според което камъните чудотворно били вдигани от земята. Те се носели във въздуха под звуците на тръба. Скоро след завоеванието историкът Гарсиласо де ла Вега подробно описал града. Тиахуанако все още не бил плячкосан за съкровища и строителни материали и макар да пострадал от зъбите на времето, все още бил достатъчно величествен, за да накара дъха му да секне. Сега трябва да кажем нещо за големите и почти невероятни сгради на Тиахуанако. Върху каменна основа е издигната могила, така че пръстта да не се свлича. По камъка са изсечени гигантски фигури. Те са много изтрити, което показва огромната им възраст. Има стени, чието камъни са толкова громадни, че е трудно да си представим каква човешка сила може да ги е поставила тук. Има и останки от странни постройки, най-забележителни от които са каменните портали, изсечени от солидна скала. Те са издигнати върху основи, високи до 9 метра, 4,5 метра широки и близо 2 метра дебели, като основата и порталът са монолитни. Не можем да отговорим на въпроса как и с какви инструменти или устройства може да са били създадени толкова големи неща. Нито можем да си представим как са били донесени тук толкова громадни камъни. Това било през Хвай век. След повече от 400 години, в края на Хехеф. Аз споделях озадачението на Гарсиласо. Като предизвикателство към вандалите, които през последните години бяха ограбили града, из Тиахуанако бяха пръснати толкова огромни и в същото време толкова майсторски изсечени монолити, че сякаш бяха дело на свръхсъщества. Подземният храм. Като ученик в краката на своя учител аз седнах на пода на потъналия храм и вдигнах поглед нагоре към загадъчното лице, което според всички изследователи на Тиахуанако трябваше да изобразява Виракоча. Преди безчет столетия неизвестни ръце бяха изваяли този образ на висока колона от червена скала. Макар днес да беше силно ерозирал, той все още представяше мъж в покой със себе си. Мъж с огромна мощ. Имаше високо чело и големи кръгли очи. Носът му бе прав, тесен и с разширени ноздри. Устните му бяха пълни. Най-отличителната му черта беше неговата стилна и внушителна брада, която правеше лицето му по-широко при челюстите, отколкото при слепоочията.
Когато се вгледах по-внимателно, видях, че скулпторът го е изобразил обръснат около устните, така че мустаците му започваха високо на бузите, приблизително успоредно на върха на носа. Оттам те екстравагантно се спускаха към ъгълчетата на устата му и образуваха нещо като преувеличено катинарче, после следваха очертанията на долната челюст нагоре към ушите му. Нади под ушите отстрани на главата бяха изобразени странни животни. А може би трябваше да кажа изображения на странни животни, тъй като приличаха на големи, тромави праисторически бозайници с дебели опашки и крака като дънери. Имаше още интересни неща. Например, каменната фигура на Виракоча беше изваяна с скръстени една под друга ръце из дълга, развяваща се роба. От двете и страни имаше змии, извиващи се нагоре от земята до равнището на раменете. И докато наблюдавах тези красиви орнаменти, оригиналът на които вероятно беше извезен върху богата тъкан, аз си представих Виракоча като вълшебник или магиосник, брадата, напомняща на Мерлин фигура, облечена в странни, чудати дрехи, която призовава огън от небесата. Храмът, в който се издигаше колоната на Виракоча, бе открит към небето и се състоеше от голяма правоъгълна яма като басейн, дълбока 1,80 м под равнището на земята. Дъното й, дълго 12 и широко 9 метра, беше покрито с чакъл. Вертикалните й стени бяха оформени с прецизно изсечени блокове с различна големина и форма, наредени плътно един до друг без хорусан. В южната стена бе вградено стълбище, по което бях слязал долу. Няколко пъти обиколих фигурата на Виракоча и прокарах пръсти по затоплената от слънцето каменна колона, опитвайки се да предположа предназначението й. Тя беше висока около 2 метра и глефаше на юг с гръб към някогашния бряг на езерото Титикака първоначално на по-малко от 180 метра разстояние. Зад този централен обелиск имаше два по-ниски, които може би изобразяваха двамата легендарни спътници на Виракоча. Трите вертикални фигури хвърляха чисти сенки, тъй като слънцето бе превалило зенита си. Отново седнах на земята и бавно се огледах наоколо. Виракоча доминираше над храма като диригент на оркестър и все пак най-поразителната особеност на постройката несъмнено бе навсякъде около мен. На различни места по стените бяха изваяни десетки човешки глави, триизмерно издадени от камъка. Имаше няколко различни и противоречащи си научни предположения за тяхната функция. Пирамидата, застанал на пода на подземния храм, аз погледнах на запад и видях громадна стена с внушителен геометричен портал, изграден от големи каменни плочи. На фона му следобедното слънце очертаваше фигура на Исполин. Знаех, че стената обгражда плац, наречен Каласасаядума, която на местния език Аймара означава просто мястото с изправени камъни. А Исполинът беше една от огромните, изтъркани от времето скулптури, за които пишеше Гарсиласо де ла Вега. Нямах търпение да я разгледам, но за момента вниманието ми се отклони на юг към високата 15 метра могила, която се намираше почти точно срещу стъпалата. Могилата, също спомената от Гарсиласо, се наричаше пирамидата Акапана. Подобно на пирамидите в Гиза, тя с изнендваща точност беше ориентирана по главните посоки на света. За разлика от египетските пирамиди, хоризонталния и план бе малко неправилен. Въпреки това всичките и стени бяха дълги приблизително 210 метра, което я правеше най-внушителната структура в Тиахуанако. Запътих се към нея и известно време я обикалях, после се покатерих отгоре. Първоначално бе представлявала стъпаловидна пирамида от пръст, облицована с големи андезитни каменни блокове. През вековете след завоеванието обаче я бяха използвали за строителен материал чак от лапаси, в резултат се бяха запазили само 10% от великолепната облицовка. Какви данни, какви свидетелства бяха отнесли със себе си онези безименни крътци? Докато се изкаявах по разрушените стени и обикалях дълбоките, обрасли с трева корита на върха на Акапана, разбрах, че истинската функция на пирамидата навярно никога няма да се изясни. Беше сигурно само, че не е чисто декоративна или церемониална. Напротив, изглеждаше, че е играла роля на някакво странно устройство или машина. Дълбоко във вътрешността и археолозите бяха открили сложна мрежа от зигзаговидни каменни канали, облицовани с фини плочи. Те бяха с педантично прави ъгли и сглобки и бяха прокарвали вода от големия резервуар на върха на структурата през система от различни равнища до ров, който обграждаше цялата пирамида, допирайки се до основата и от към южната й страна.
За този тръбопровод бяха изразходвани толкова много грижи и внимание, толкова много човекочаса специализиран и търпелив труд, че Акапана трябваше да имала важно предназначение. Знаех, че според много археолози то може да е свързано с култ към дъжда или реките, който се изразяваше в примитивно боготворене на силите и свойствата на бързо течащата вода. Друго, доста зловещо предположение, загатващо, че неизвестният механизъм на пирамидата може да е имал смъртоносна функция, произлизаше от значението на думите Хакеякапана на древния език Аймара, който продължаваше да се говори в района. Хаке означава народ или хора, а Акапана – умирам навярно от вода. Така Акапана е място, където хората умират. След подробен анализ на всички особености на хидравличната система обаче друг учен стига до съвсем различно заключение, а именно, че каналите най-вероятно са част от система за преработка, може би за промиване на руда с течаща вода. Портата на Слънцето. Отдалечих се от западната страна на загадъчната пирамида и се запътих към югозападния ъгъл на заграденото пространство, известно като Каласасая. Сега разбирах защо го наричат мястото с изправените камъни. Каласасая бе тъкмо това. На равномерни разстояния в стената, изградена от громадни трапецовидни каменни блокове, бяха вградени огромни, заострени като ками монолити, високи над 3,5 метра. Получаваше се гигантско укрепление, издигащо се на височина, два пъти по-голяма от дълбочината на подземния храм. Дали Каласасая бе крепост? Очевидно не. Днес повечето учени приемат, че е функционирала като небесна обсерватория. Вместо да прогонва враговете, тя е определяла равноденствията и слънцестоенето и с математическа точност е предсказвала различните годишни сезони. Някои постройки зад стените и всъщност самите стени, изглежда, са били подредени в съответствие с различни групи звезди и са били построени, за да улеснят измерването на височината на Слънцето през лятото, зимата, есента и пролетта. Освен това прочутата порта на Слънцето, която се намираше в северо-западния ъгъл на стената, не бе само истинско произведение на изкуството, а според учените представляваше сложен и точен календар, изсечен от камък. Колкото повече човек проучва скулптурата, толкова повече се убеждава, че специфичният план и изображенията на този календар не може да са резултат от непонятния каприз на художник, а че носещите му дълбок смисъл символи представляват красноречиво свидетелство за наблюденията и изчисленията на учен. Календарът не е можело да бъде начертан по какъвто и да е друг начин. Предварителните ми проучвания ме правеха особено любопитен за портата на Слънцето и всъщност за цялата Каласасая, тъй като някои астрономически и слънчеви ориентации, които разглеждаме в следващата глава, позволяваха изчисляването на приблизителния период, през който би трябвало да е построена структурата. Тези ориентации предполагаха спорната дата 15 000 г. Пехре, хехре. Преди около 17 000 години. Глава 11. Докосване до древността. В своя обемен труд Тиахуанако, люлката на американеца, покойният професор Артър Познански, невероятен учен от германо-боливийски произход, който проучвал руините в продължение на близо 50 години, обяснява археологическо-астрономическите изчисления, които довели до спорното му предатиране на Тиахуанако. Те се основавали, пише той, единствено и само на разликата в наклона на еклиптиката в периода, през който е построена Каласасая, и днес. Какво точно означава наклон на еклиптиката и защо заради него Тиахуанако да е на 17 000 години? Според определението в речника това е ъгълът между равнината на земната орбита и тази на небесния екватор, в момента приблизително равен на 23 ало 27 ало. За да обясним това мъгляво астрономическо понятие, можем да си представим Земята като кораб, плаващ в огромния небесен океан. Подобно на всички такива съдове, независимо дали са планети или шхуни, той леко се поклаща на вълните. Представете си, че сте на борда на този кораб, стоите на палубата и се взирате в морето. Издигате се на гребена на поредната вълна и видимият ви хоризонт се разширява, после се спускате обратно и той се стеснява. Процесът е периодичен, математически, като тиктакане на гигантски метроном, постоянна промяна на ъгъла между вас и хоризонта. А сега пак си представете Земята. Тя се носи в космоса и всяко дете знае, че оста на въртене на нашата красива планета е слабо наклонена. От това следва,
че земният екватор, а от тук и небесният, който просто представлява въображаемо продължение на земния в небесната сфера, също трябва да е под ъгъл спрямо орбиталната равнина. Този ъгъл във всеки даден момент е наклонът на еклиптиката. Но тъй като Земята е кораб, който се поклаща, нейният наклон циклично се променя през продължителни периоди от време. С точността и предсказуемостта на швейцарски часовник наклонът варира във всеки цикъл от 41 000 години между 22,1 ало и 24,5 ало. Последователността, в която единият ъгъл следва другия, както и последователността на всички предишни ъгли през който и да е исторически период, може да се изчисли с помощта на няколко елементарни уравнения. Те са изразени като крива в графика, първоначално начертана от Международната конференция по календарите, проведена през 1911 година. В Париж и по тази графика точно могат да се сравняват ъгли и да се прецизират исторически дати. Познански успял да датира Каласасая, защото цикълът на промяна на наклона постепенно променя азимутното положение на изгрева и залеза. Като определили слънчевата ориентация на няколко ключови постройки, която сега изглеждала грешна, той убедително доказал, че наклонът на еклиптиката по време на построяването на Каласасая бил 23 8 48 ало. Когато сравни ъгъла с графиката, начертана от Международната конференция по календарите, станало ясно, че отговаря на датата 15 000 г. Пехре. Хехре. Разбира се, ортодоксалните историци и археолози не били готови да приемат толкова ранен произход на Тиахуана, кой, както посочих в глава 8, предпочитали сигурното датиране 500 г. Сехел. Хехре. През периода 1927-1930 година. Обаче неколци научени от други дисциплини внимателно проверили астрономическо-археологическите проучвания на Познански. Тези учени, членове на влиятелна група, която проучвала още много други обекти в Андите, били доктор Ханс Лудендорф, тогавашен директор на астрономическата обсерватория в Потсдам, доктор Фридрих Бекер от Спецулава Тицаница и още двама астрономи, професор доктор Арнолд Колшутер от Бонския университет и доктор Ралф Мюлер от Потсдамския астрофизически институт. След 3-годишна работа учените стигнали до заключението, че Познански по принцип е прав. Те не се занимавали с значението на откритията си за доминиращите исторически възгледи, просто изложили фактите около астрономическата ориентация на различните сгради в Тиахуана, кой на първо място това, че планът на Каласасая е съгласуван с наблюдение на небето, направени много отдавна, много по-отдавна от 500 г. Сехел. Хехре. Датирането на Познански, 15 000 г. Пехре. Хехре. Напълно попадало в границите на възможното. Ако Тиахуанако наистина бил създаден толкова рано преди зората на историята, какви са били неговите строители? Облечените в риба фигури, в Каласасая имаше две масивни статуи. Едната носеше прякора Елфрайле монаха и се издигаше в югозападния ъгъл, а другата, разположена в центъра на източния край, беше изполинът, който бях наблюдавал от подземния храм. Изсечен от червен пясъчник, древен и изронен до неузнаваемост, Елфрайле бе висок около 1,80 и изобразяваше хуманоид, мъж с изпъкнали очи и устни. В дясната си ръка стискаше нещо, което приличаше на нож с вълнисто острие като индонезийски крисало. В лявата му длан имаше предмет, напомнящ на книга с корица на пантички. Отгоре на тази книга обаче стърчеше устройство, пъхнато в нея като в кълъв. От кръста надолу фигурата, изглежда, носеше дреха от рибешки люспи и като че ли да подсили това впечатление, скулптурът беше изваял отделните люспи от безброй редици миниатюрни стилизирани рибешки глави. Познански убедително бе интерпретирал значението на този символ изобщо като риба. Изглеждаше, че Елфрайле е изображение на въображаем или символичен човек-риба. Фигурата имаше пояс, украсен с изображение на няколко големи ръкообразни, така че идеята ставаше все по-вероятна. Каква беше целта й? Бях научил за едно местно много древно предание, в което се разказваше за богове от езерото с рибешки опашки, наречени Хулуайумантуа. В легендата и в облечените в риба фигури като че ли имаше странен, дори нелеп отглас от месопотамските митове, които надълго и широко разказваха за същества амфибии, надарени с разум, които в далечната праистория посетили земите на Шумер. Водачът на тези същества се казва Лоанес или Лоан. Според халдейския писар Берос.
Цялото тяло на Оанес било като на риба и под рибешката глава имал втора и също крака като на човек, свързани с рибешката опашка. Гласът и езикът му също били човешки и негово изображение до ден днешен се пази. Когато слънцето залязвало, това същество имало обичай пак да се хвърля в морето и по цяла нощ да остава в глъбините, защото било амфибия. Според преданията, цитирани от Берос, Оанес бил цивилизатор. Денем той разговарял с хората, ала по онова време не взимал храна и ги учил на писмо, наука и всякакви изкуства. Научил ги да строят къщи, да издигат храмове, да съставят закони и им обяснил принципите на геометрията. Научил ги да различават земните семена и да берат плодове, накратко, научил ги на всичко, което можело да оглади поведението и да очовечи хората. От този момент насетне всички възприели неговите уроци и нищо повече не било прибавено, нито подобрено. Бях виждал вавилонски и асирийски релефи с изображения на рибешки същества, мъже, облечени в риби. Основният мотив на дрехите им се състоеше от рибешки люспи, точно като облеклото на Елфрайле. Друго сходство бе фактът, че вавилонските фигури държаха в ръцете си предмети с неясно предназначение. Ако не ме лъжеше паметта и по-късно потвърдих, че не се заблуждавам, те в никакъв случай не бяха същите като тези на Елфрайле. Все пак бяха достатъчно сходни, за да си струва да го отбележа. Вторият голям идол в Каласасая се намираше близо до източния край на платформата, с лице към главната порта и представляваше внушителен монолит от сиф андезит, невероятно дебел и висок 2,70. Широката му глава излизаше направо от яките му плещи и плоското му лице безизразно гледаше в далечината. Носеше корона или някаква шапка и косата му беше сплетена на дълги вертикални плитки, които ясно се виждаха отзад. По-голямата част от повърхността на фигурата бе украсена, сякаш имаше татуировка. Подобно на Елфрайле от кръста надолу мъжът носеше дреха от рибешки люспи и символи. И също като първата скулптура държеше в ръцете си два предмета с неясно предназначение. Този път предметът в лявата ръка повече приличаше на кълъв, отколкото на книга и от него стърчеше раздвоена дръжка. Предметът в дясната длан имаше приблизително цилиндрична форма и беше тесен в средата, където се държеше, по-широк в раменете и основата, след което пак се стесняваше към върха. Изглежда, се състоеше от няколко различни части, монтирани една за друга, но не успях да отгадна какво представлява. Изображение на изчезнал вид. Оставих облечените в риба фигури и накрая стигнах до портата на слънцето, която се намираше в северо-западния ъгъл на Каласасая. Тя се оказа свободно изправен монолит от сиво-зелен андезит, широк около 3,80, висок 3 и дебел половин метър. Беше изчислено, че тежи 10 тона. Може би най-много приличаше на триумфалната арка, макар и в далеч по-малък мащаб, и в тази обстановка напомняше за врата, свързваща две невидими измерения, врата между нищото и небитието. Изработката бе изключително добра и специалистите бяха единодушни, че е едно от археологическите чудеса на двете Америки. Най-загадъчната й особеност бе така нареченият календарен фриз, изсечен в горната част на източната й страна. В средата на фриза доминираше изображение, което според учените представляваше Виракоча, но този път в своя по-ужасен аспект на бог цар, който може да призовава небесен огън. Неговата добра и бащинска природа все пак също беше изобразена, по бузите му се стичаха състрадателни сълзи. Но лицето му бе сурово и твърдо, тиарата му беше царствена и внушителна и в двете си ръце стискаше по една мълния. Според интерпретацията на Джозеф Кембъл, един от най-известните съвременни специалисти по митове, смисълът е, че милостта, която се излива в Вселената през Слънчевата врата, е същата като енергията на мълнията, която погубва и сама по себе си е непобедима. Реконструкция на таксодонт, южноамерикански животински вид, изчезнал през 11 000 г. Пехре, хехре. Завъртях глава настрани и бавно разгледах останалата част от фриза. Той представляваше идеално балансирана скулптура с три редици от по 8 фигури, общо 24, подредени от двете страни на централния барелефен образ. Бяха правени много опити да се обясни предполагаемата им календарна функция, нито един от които особено убедителен. Всъщност, със сигурност можеше да се каже само, че са странни и безкръвни като анимационни образи и че в начина, по който сякаш маршируват строени като войници към Виракоча, има нещо студено математическо, почти механично.
Някои очевидно носеха маски на птици, други имаха остри носове и всички държаха в ръка устройство като онова, което носеше и самият върховен бог. Основата на фриза беше запълнена с мотив, известен като меандъра, поредица от геометрични пирамидални форми, свързани в непрекъсната линия и подредени в редуващи се висящи и изправени триъгълниц, за която също се смяташе, че има календарна функция. В третата колона от дясно и по-слабо в третата колона от ляво различих изображение на слонска глава, уши, бивни и хобот. Това бе неочаквано, тъй като никъде в новия свят няма слонове. В праисторически времена обаче е имало, както много по-късно успях да се уверя. Особено многобройни в южната част на Андите до внезапното си изчезване към 10 000 га. Пехре, хехре. Те бяха представители на вида Цувиерониус, слоноподобни бозайници с бивни и хобот, странно сходни на вид с слоновете от портата на слънцето. Приближих се няколко крачки, за да разгледам внимателно тези слонове. Оказа се, че всеки от тях е съставен от глави на два кондора, разположени гърло до гърло, гребените им бяха ушите и горната част от бивните. Така оформените същества продължаваха да ми приличат на слонове, може би защото един от специфичните ефекти, които скулпторите в Тиахуанако многократно бяха прилагали в странното си, свръхестествено изкуство, бе да използват едно нещо, за да изобразят друго. Така едно очевидно човешко ухо на очевидно човешка глава можеше да се окаже крило на птица. По същия начин орнаментираната корона можеше да се състои от редуващи се глави на риби и кондори, веждата да е птича шия и глава, върхът на пантовка, животинска муцуна и т.н. Ето защо представителите на слонския вид, образувани от глави на кондори, не бяха непременно оптична илюзия, напротив, толкова находчиво измислени съставни същества напълно се вписваха в цялостния художествен характер на фриза. Сред хаоса от изсечени на портата на слънцето стилизирани животински фигури имаше още няколко изчезнали вида. От проучванията си знаех, че един от тях убедително е разпознат от неколци на специалисти като таксодонт, бозайник амфибия с крака като дървесни дънери, дълъг около 2,70 метра и висок 1,5 метра при плещите, напомнящ кръстоска между носорог и хипопотам. Също като Цувиерониус таксодонтите бяха обитавали Южна Америка в края на Плиоцена преди 1,600,000 години и бяха измрели в края на Плейстоцена преди 12,000 години. Това ми се стори поразително потвърждение на астроархеологическите свидетелства, които датираха Тиахуанако в края на Плейстоцена и още повече подриваше ортодоксалната историческа хронология, според която градът бе едва на 1500 години, тъй като таксодонтът е могъл да бъде изобразен единствено по живи модели. Следователно явно имаше известно значение фактът, че в фриза на портата на Слънцето са изваяни не по-малко от 46 глави на таксодонти. А и грозната карикатура на това същество не се ограничаваше само до портата. Напротив, таксодонтът бе разпознат на многобройни фрагменти от керамични съдове, открити в Тиахуанако. Още по-убедителни бяха няколкото скулптури, които го представяха в цялото му триизмерно великолепие. Нещо повече, бяха открити изображения на други изчезнали видове – схелидотериум, дневно четириного, и мацраутсхения, животно, малко по-едро от съвременен кон, с характерни три пръсти крака. Тези изображения означаваха, че Тиахуанако е нещо като книга с картинки от миналото, дневник с странни животни, днес поизмрели от птицата Додо, изсечени във вечния камък. Но един ден въятелството внезапно бе престанало и се бе спуснал мрак. За това също свидетелстваше камъкът, портата на Слънцето, този изключителен шедьовър, който така и не беше завършен. Някои недовършени особености на фриза загатваха, че се е случило нещо ненадейно и ужасно, което според думите на Познански накарало скулптура завинаги да захвърли длетото в мига, в който полагал последните штрихи на творбата си. Глава 12. Краят на виракочите. В глава 10 видяхме, че Тиахуанако първоначално бил създаден като пристанище на брега на Титикака, когато езерото било далеч по-широко и над 30 метра по-дълбоко от днес. Мащабните пристанищни съоръжения, кейове и диги и дори потънали товари сломени камъни, откривани под някогашното водно равнище не оставят съмнение, че наистина трябва да е било така. Всъщност, според неортодоксалните изчисления на професор Познански, Тиахуанако активно се използвал като пристанище още в 15 000 г. Пехре, хехре.
когато според него била построена Каласасая, и продължил да служи като такова още около 5000 години, като през този огромен период от време положението му спрямо брега на езерото Титикака почти не се променило. През тази епоха главното пристанище на града се намирало на няколко стотин метра югозападно от Каласасая, на място, днес известно като Пумапунко, буквално портата на Пумата. При разкопките на Познански там били открити два изкуствено изгребани пристана от двете страни на истински и великолепен кей, където едновременно можели да пристават и разтоварват стотици кораби. Един от строителните блокове, от които бил изграден кеят, все още лежи на същото място и тежи 440 тона. Други тежат между 100 и 150 тона. Нещо повече, много от най-големите монолити явно са били свързани един с друг с помощта на метални скоби. Знаех, че в цяла Южна Америка тази строителна техника е регистрирана единствено в Тиахуанако. За последен път бях виждал характерните вдлъбнатини, които доказваха прилагането й в руините на остров Елефантина в Нил, горен Египет. Също толкова странно ми се струваше присъствието на кръстовидния символ на много от тези древни каменни блокове. Той се срещаше често, особено от към северната страна на Пумапунко, и винаги имаше еднаква форма, двоен кръст с изчистени линии, идеално балансиран, дълбоко изсечен върху твърдия сив камък. Дори според ортодоксалното историческо датиране тези кръстове бяха на не по-малко от 1500 години. С други думи, бяха оставени тук от народ, който не беше подозирал за съществуването на християнството, цяло хилядолетие преди пристигането на първите испански мисионери на Алтипано. А и откъде бяха взели своите кръстове християните? Не само от формата на съоръжението, на което бяха разпнали Исус Христос, смятах аз, но и от много по-древен източник. Нима древните египтяни, например, не бяха използвали иероглиф, много напомнящ на кръст Анкили Кръг Сансата Ауао, който символизираше живота. Дъха на живота. Самия вечен живот. Дали този символ произхождаше от Египет или още по-рано се бе появил другаде? С такива мисли в главата аз бавно обиколих Пумапунко. Околният район образуваше правоъгълник и очертаваше нисък пирамидален хълм, обрасъл с висока трева. Навсякъде бяха пръснати десетки грамадни каменни блокове, разхвърляни като кибритени клечки, пише Познански, по време на ужасното природно бедствие, сполетяло Тиахуанако през 11 000 га. Пехре! Хехре! Тази катастрофа била предизвикана от сеизмични движения, които довели до прииждане на езерото Титикака и изригване на вулкани. Възможно е също временното покачване на равнището на езерото отчасти да се дължи на разрушаването на дигите на някои езера на север, намиращи се на по-голяма височина, чието води да са потекли към Титикака като все по-митащ и неудържим порой. Сред доказателствата на Познански за потоп, довел до унищожаването на Тиахуанако, е откриването на езерна флора, Палудестрина Цулминеа и Палудестрина Ан, Ецола, Анцилус Титица Ценсис, Планорбис Титика Кенсисита. Н. В пластовете, наред с скелети на хора, загинали при катаклизъм. И откриването на различни скелети на рибата Орестиас в същите пластове, в които са човешките останки. Освен това части от човешки и животински скелети били открити. В хаотично безредие сред дялани камъни, инструменти и безброй други неща. Всичко това е разместено, начупено и събрано на купчина. Всеки, който изкопае сондаж с дълбочина 2 метра, няма да може да отрече, че разрушителната водна стихия и силното движение на земните пластове трябва да са натрупали тези кости и да са ги смесили с керамика, накити и инструменти. Алувиални пластове покриват руините и езерния пясък, смесен с миди от Титикака, разложен фелдшпат и вулканична пепел, които са натрупани на местата, обградени с стени. Катастрофата, сполетяла Тиахуанако, наистина трябва да е била ужасна. И ако Познански беше прав, тя датира от преди повече от 12 000 години. Впоследствие, макар че водите на потопа се отдръпнали, културата на Алтипано не достигнала предишното си високо равнище, а изпаднала в пълен и окончателен упадък. Борба и изоставяне. Този процес бил ускорен от факта, че земетресенията, в резултат на които езерото Титикака погълнало Тиахуанако, били само първият от многобройните катаклизми в района. Отначало те довели до покачване на водното равнище и до преливане на езерото, но скоро започнало обратното явление, в резултат на което намалели дълбочината и площта на Титикака.
С годините езерото сантиметър по сантиметър продължавало да пресъхва и безмилостно откъсвало големия град от водите, които преди това играели изключително важна роля в неговия икономически живот. В същото време имаше свидетелства, че климатът в района на Тиахуанако застирял и станал много по-неблагоприятен за отглеждане на растения, толкова по-неблагоприятен, че днес не може да се отглежда основна храна като царевицата и дори картофите са много по-дребни. Въпреки че е трудно да се свържат всички елементи на тази сложна последователност от събития, изглежда, след сеизмичната активност настъпил период на спокойствие. После бавно, но сигурно климатът се влошил и станал студен. Накрая местните обитатели масово мигрирали към места, където борбата за живот нямало да е толкова тежка. Очевидно високоразвитите обитатели на Тиахуанако, които местните предания запомнили като народа на Виракоча, не се предали без борба. От цялото Алтипано имаше озадачаващи свидетелства, че с огромна находчивост и всеотдайност се провеждали замаделски експерименти от научен характер, целящи да компенсират влошаването на климата. Последните проучвания, например, показаха, че в дълбока древност някой в региона е извършвал удивително сложни анализи на химичния състав на многобройни отровни високопланински растения и грудкови. Нещо повече, анализите се комбинирали с откриването на методите за детоксикация, които правили тези иначе питателни зеленчуци безвредни и ядливи. И все пак нямаше задоволително обяснение за разработването на детоксикационните процеси, както признава Дейвид Броуман, доцент по антропология във Вашингтонския университет. Освен това през същия древен период някой все още неизвестен на науката народ беше положил огромни усилия, за да създаде издигнатите над околния терен ниви в новоосвободените земи, които до неотдавна се намирали под водите на езерото, процес, при който се появили специфичните редуващи се високи и ниски ивици пръст. Едва през 60-те години на ХЕХЕФ. Вярно била определена функцията на пръстените платформи и плитките канали. Все още видими днес и известни на местните индианци като Уару-Уару, те се оказали част от сложна земеделска система, усъвършенствана в праисторически времена, която била в състояние да надхвърли съвременните селскостопански методи. През последните години археолози и агрономи възстановиха някои от платформите. Тези експериментални участъци редовно даваха 3 пъти повече картофи от най-продуктивните обикновени земеделски площи. Освен това през един особено студен период силна слъна не нанесе сериозни щети на експерименталните участъци. На следващата година реколтата на платформите оцеляла след също толкова унищожителна суша, след което остана суха по време на наводнението, което потопи под водата околните земеделски земи. Този елементарен, но ефикасен селскостопански метод, създаден от толкова древна култура, че днес никой не помни името й, се оказа такъв успех в аграрна Боливия, че привлече вниманието на държавните и международните организации за развитие и днес се изпитва в още няколко части на света. Изкуственият език, друго вероятно наследство от Тиахуанако и Виракочите се крие в езика на местните индианци аймара, език, който някои специалисти смятат за най-древния на света. През 80-те години на ХЕХЕФ. Боливийският компютърен специалист Иван Гусман де Рохас случайно доказа, че аймара може да не е най-древният, но че може да е изкуствен език, нещо съзнателно и майсторски създадено. От особена важност бе привидно изкуственият характер на неговия синтаксис, който бе строго структуриран и недвусмислен до степен, смятана за невъобразима при нормалната органична реч. Тази синтетична и високо организирана структура означаваше, че аймара лесно може да се преобразува в компютърен алгоритъм, за да се използва при превода от един език на друг. Алгоритъмът аймара се използва като език-мост. Езикът на оригиналния документ се превежда на аймара и после на който и да е от много други езици. Съвпадение ли е, че един очевидно изкуствен език, управляван от компютърно приложим синтаксис, днес се говори в района на Тиахуанако? Или аймара може да е наследство от високоразвитата наука, която легендите приписват на виракочите? В такъв случай какви други наследства са останали? Какви други отделни късчета от древна и забравена мъдрост може би са пръснати наоколо? Късчета, които навярно допринасят за богатството и разнообразието на културите, които се развили в този район през 10-те хилядолетия преди завоеванието?
Може би именно тези късчета бяха направили възможно прокарването на линиите от Наска и бяха позволили на предшествениците на инките да издигнат невероятните каменни стени в Мачу Пикчу и Саксайхуаман. Мексико. Продължавах натрапчиво да си представям как отиващият си народ на Виракоча ходи по водите на Тихия океан или чудотворно върви по морето, както разказваха безброй легенди. Къде бяха отишли тези мореплаватели? Каква е била тяхната цел? И защо изобщо толкова упорито се бяха мъчили да останат в Тиахуанако, преди да се признаят за победени и да си идат? Какво толкова важно се бяха опитвали да постигнат там? След няколко седмици работа върху Алтипано, като пътувах между Лапас и Тиахуанако, стана ясно, че нито странните руини, нито библиотеките в столицата могат да ми дадат повече отговори. Изглежда, поне в Боливия, че следите отдавна бяха изтрити. Едва когато стигнах в Мексико, на 3200 км оттам, аз отново попаднах на тези следи. Част 3 Римско, пернатата змия, Централна Америка, глава 13, кръв и време в края на света, Чиченица, Северен Юкатан, Мексико. Зад мен почти на 30 метра се извисяваше идеален зикурат, храмът на Кукулкан. Неговите 4 стълбища имаха по 91 стъпало. Заедно с платформата на върха, която също се броеше за стъпало, сборът се равняваше на 365. Това даваше точния брой дни на една слънчева година. Освен това геометричната форма и ориентацията на древната сграда с точност на швейцарски часовник бяха изчислени, за да се постигне колкото драматична, толкова и езотерична цел. По време на пролетното и есенното равноденствие триъгълници от светлина и сянка създаваха иллюзия за гигантска змия, виеща се по северното стълбище. Иллюзията продължаваше точно 3 часа и 22 минути. Отдалечих се от храма на Кукулкан в източна посока. Пред мен се издигаше гора от бели каменни колони, които някога трябва да бяха носили масивен покрив и които категорично опровергаваха често повтаряната заблуда, че народите на Централна Америка не са успели да създадат колоната като архитектурен елемент. Слънцето жестоко прежуряше през прозрачно синьото безоблачно небе и дълбоките студени сенки в този район мамеха пътника. Подминах ги и се запътих към подножието на стръмните стъпала, които водеха нагоре към съседния храм на войните. Едва когато започнах да се изкачвам по тях, видях громадната фигура на върха. Това беше идолът на Чакмул. Той полулежеше, полуседеше в странно скована поза на очакване с штръкнали напред свити колене, изтеглени назад дебели пръстци, които докосваха бедрата му, с притиснати към задника глезени, забити в земята лакти, скръстени на корема ръце около празна чиния и извит под странен ъгъл назад гръб, като че ли тък му се канеше да се надигне. Изчислих, че ако се изправи, ще е висок около 2,5 метра. Макар и полегнал и свит, той сякаш преливаше от ярост и безмилостна енергия. Ъгловатото му лице с тънки устни изглеждаше неумолимо, твърдо и безразлично като камъка, от който бе изваяно, очите му гледаха на запад, традиционната посока на мрака, смъртта и черния цвят. Мрачно продължих да се изкачвам по стълбището на храма на войните. Тежеше ми мисълта, че в предколумбовата епоха тук редовно са практикувани ритуални човешки жертвоприношения. В празната чиния върху корема на Чакмул някога бяха поставяли току-що изтръгнатите човешки сърца. Ако трябваше да извадят сържето на жертвата, разказва един испански хронист от Хвайф. Те с голяма тържественост го довеждаха и го поставяха върху жертвения камък. Четирима от тях го хващаха за ръцете и краката и ги разпъваха настрани. После идваше екзекуторът с керамичен нож в ръка и с огромно майсторство правеше разрез отляво между ребрата под гръдта, после пъхаше вътре дланта си и като кръвожаден тигър изтругваше туптящото сърце, което поставяше в чинията. Що за култура можеше да се е характеризирала с такова демонично поведение? Тук, в Чиченица, сред руини, датиращи от преди над 1200 години, се беше образувало хибридно общество от майски и толтекски елементи. Това общество в никакъв случай не можеше да се смята за изключително в пристрастието си към жестоките варварски церемонии. Напротив, всички известни големи местни цивилизации в Мексико се бяха отдавали на ритуализирано клане на хора. Кланиците, Вила Ермоса, провинция Табаско, стоях пред ултара за жертвоприношение на бебета. Той беше дело на олмеките, така наречената култура майка на Централна Америка, и датираше от преди над 3000 години.
монолитен гранитен блок с страни, широки 1,20 м, украсени с релефи на четирима мъже, носещи странни шапки. Всеки от тях държеше в ръце здраво, пухкаво, ритащо бебе, чийто отчаян страх ясно личеше. Задната страна на ултара бе гола, а на предната беше изобразена друга фигура, която протягаше в ръце отпуснато детско трупче. Олмеките бяха най-древната известна високоразвита цивилизация в Древно Мексико и човешките жертвоприношения са ясно установени при тях. 2500 по-късно. По време на испанското завоевание, ацтеките са последният, в никакъв случай най-незначителен народ от този район, продължил тази изключително древна и дълбоко вкоренена традиция. Правили го с фанатично усърдие. Известно е, например, че Ахуитцотъл, осмият и най-могъщ император от ацтекската кралска династия, отпразнувал освещаването на храма на Хуицилопотчли в Теночтитлан, като строил 4 редици пленници пред групи жреци, които ги избили за цели 4 дни. В този случай само в една церемония били заклани 80 000 души. Ацтеките обичали да се обличат в удраните кожи на жертвите. Скоро след завоеванието испанският мисионер Бернардино де Сахагун присъствал на една такава церемония. Жреците одраха и разчлениха пленниците, сетне намазаха голите си тела с мас и се пъхнаха в кожите. Като оставяха следи от кръв и мас, ужасяващо облечените мъже тичаха из града и плашеха онези, които гонеха. Обредът на втория ден също се състоеше от човекоядски пир за семейството на всеки воин. Испанският хронист Диего де Дуран станал свидетел на друго масово жертвоприношение. В този случай жертвите били толкова много, че когато потоците кръв, стичащи се по стъпалата на храма, стигнаха додолу и изстинаха, образуваха големи съсиреци, които можеха да ужасят всеки го. Смята се, че в началото на 16 век, броят на жертвите в ацтекската империя бил около 250 000 души годишно. На какво се дължало това маниакално погубване на хора? Според самите ацтеки така забавяли края на света. Децата на петото слънце, подобно на много различни народи и култури, които ги предшествали в Мексико, ацтеките вярвали, че Вселената съществува на големи цикли. Жреците смятали за очевиден факт, че от сътворението на човешката раса имало 4 такива цикъла, или слънца. По време на завоеванието било петото слънце. И човечеството до днес продължава да живее в петото слънце, или епоха. Следният разказ е от един рядък сборник ацтекски документи, известен като Ватикански-латински кодекс. Първо слънце, Матлактлиатъл, продължителност 4008 години. Онези, които живели тогава, се хранели с водна царевица, наречена Ацитцинтли. През онази епоха живеели изполини. Първото слънце било унищожено от вода в знака Матлактлиатъл 10 вода. Това се нарича Апачиохуалицитли потоп, изкуството на магията на постоянния дъжд. Хората се превърнали в риби. Някои разказват, че оцеляло само едно семейство, което било спасено от старо дърво, растящо край водата. Според други 7 семейства се скрили в една пещера, докато потопът свършил и водите се оттеглили. Те отново заселили земята и били почитани като богове в своите страни. Второ слънце. Ехекоатъл. Продължителност 4010 години. Онези, които живели тогава, се хранели с диви плодове, наречени Акоцинтли. Това слънце било унищожено от Ехекоатъл, вятърна змия, и хората се превърнали в маймуни. От гибел се спасили един мъж и една жена, които се качили на скала. Трето слънце, Тлейкияхуилс, продължителност 4081 години. Хората, потомци на семейството, което се спасило от второто слънце, се хранели с плодове, наречени Цинкоакок. Това трето слънце било унищожено от огън. Четвърто слънце, Тцонтлилик, продължителност 5026 години. Хората измрели от глад след потоп от кръв и огън. Друг културен документ на ацтеките, оцелял от жестокостите на завоеванието, е слънчевият камък на Аксаякатъл, шестият император от царската династия. Огромният монолит е изсечен от базалт през 1479 година. Тежи 24 тона и половина и представлява поредица от концентрично вписани кръгове с сложни символични послания. Както и в кодекса, тези послания насочват вниманието към вярването, че светът вече е преживял 4 епохи, или слънца. Първото и най-древно е представено от Оселото на Тиух, богът Ягуар,
През това слънце живели изполини, които били създадени от боговете, но накрая били нападнати и изядени от ягуари. Второто слънце е представено от змийската глава на Ехекоатъл, богът на въздуха. През този период човешката раса била погубена от силни ветрове и урагани и хората се превърнали в маймуни. Символ на третото слънце е глава от дъжд и небесен огън. През тази епоха всичко било погубено от небесен огнен дъжд и лава. Всички къщи изгорели. Хората се превърнали в птици, за да се спасят от катастрофата. Четвъртото слънце е представено от главата на водната богиня Чалчиухтликуе. Гибелта дошла в формата на поройни дъждове и наводнения. Планините изчезнали и хората се превърнали в риби. Символ на петото слънце, съвременната ни епоха, е лицето на Тонатиух, самият слънчев бог. Подходящо изобразеният му като обсидианов нож език жадно стърчи и показва, че има нужда от човешка кръв и сърца. Лицето му е набръчкано, което демонстрира преклонната му възраст, и е изобразен в символ Олин, който означава движение. Защо петото слънце е известно като слънцето на движението? Защото най-старите казват, тогава ще има движение на Земята и от него всички ще загинем. И кога ще започне тази катастрофа? Скоро, според ацтекските жреци. Те вярвали, че петото слънце вече е много старо и наближава края на цикъла си от тук и бръчките по лицето на Тонатиух. Древните мезоамерикански предания отнасяха раждането на тази епоха към далечен период, отговарящ на четвърто римско хил. Пехре. Хехре. От християнския календар. По време на ацтеките обаче вече бил забравен методът за изчисляване на края му. При отсъствието на тази важна информация очевидно били извършвани човешки жертвоприношения с надеждата да се отложи надвисналата катастрофа. Всъщност ацтеките започнали да се смятат за избран народ, те били убедени, че са натоварени с божествена мисия да воюват и да хранят Тонатиух с кръвта на своите пленници, за да запазят живота на петото слънце. Специалистът по праистория на двете Америки Стюарт Фидел обобщава въпроса последния начин. Ацтеките вярвали, че за да предотвратят гибелта на Вселената, която в миналото 4 пъти била унищожавала човечеството, боговете трябва редовно да получават човешки сърца и кръв. Това се споделяло с забележително малко вариации от всички големи централноамерикански цивилизации. За разлика от ацтеките обаче някои по-древни народи изчислили точно кога може да се очаква силно раздвижване на Земята, за да сложи край на петото слънце. Носителят на светлина, за съжаление до нас не са стигнали документи от епохата на Олмеките, а само мрачни и заплашителни скулптури. Но майте, справедливо смятани за най-великата древна цивилизация на новия свят, са оставили многобройни календарни сведения. Изразени от гледна точка на съвременния календар, тези загадъчни надписи предават странно послание. Изглежда, че петото слънце ще свърши на 23 декември 2012 година. В рационалния интелектуален климат в края на Хехеф не е модерно да се приемат на сериозно апокалиптични пророчества. Според общото мнение те са плод на суеверни умове и спокойно могат да се пренебрегнат. Докато пътувах из Мексико обаче, от време на време бях смущаван от натрапчивото интуитивно усещане, че гласовете на древните мъдреци може би в крайна сметка заслужават да се вслушаме в тях. Искам да кажа, ако по някаква невероятна случайност те не бяха суеверни диваци, за каквито винаги ги бяхме смятали, ами ако знаеха нещо, което не ни беше известно... И най-важно, ако предвижданата от тях дата за свършека на петото слънце се окажеше вярна, с други думи, ми ако в земните недра вече се подготвяше някаква наистина ужасна геологическа катастрофа, която майските мъдреци бяха предвидили. В Перу и Боливия се бях сблъскал с маниакалното пристрастие към пресмятането на времето, проявявано от инките и техните предшественици. Сега в Мексико установих, че майте, които вярвали, че са изчислили датата на края на света, са били обладани от същата страст. Всъщност, за тези народи почти всичко се бе свеждало до числа, ходът на годините и проявленията на събитията. Те вярвали, че ако правилно разберат криещите се под проявленията числа, ще могат да предсказват времето на самите събития. Не бях склонен да пренебрегна очевидните загатвания за цикличната гибел на човечеството, толкова живо изобразена в централноамериканските предания. В съчетание с изполините и потопите тези предания зловещо напомняха легендите в далечния район на Андите. В същото време обаче нямах търпение да проуча друг въпрос, свързан с предишния.
Той се отнасяше до брадатия светлокож бог на име Кецалкоатъл, който в дълбока древност дошъл в Мексико от морето. На Кецалкоатъл се приписваше създаването на сложни математически и календарни формули, с помощта на които майите по-късно изчислили датата на катастрофата. Той също поразително приличаше на Виракоча, светлокожият бог на Андите, който дошъл в Тиахуанакова време на мрак и донесъл даровете на светлината и цивилизацията. Глава 14. Народът на змията. След като дълго време се занимавах с преданията за Виракоча, брадатият бог на далечните Анди, аз с изненада установих, че Кецалкоатъл, върховният бог от древномексиканския пантеон, е описан по изключително подобен начин. Например, според един от митовете от предколумбовата епоха, записан в Мексико от испанския хронист от 16 век. Хуан де Торкемада, Кецалкоатъл бил мъж с розова кожа и дълга брада. Друг го описваше като Хомбра Бланцоалол, едър човек с широко чело, големи очи, дълга коса и буйна, заоблена брада, Ла Барба Гранда Лай Редонда. Според трети той бил тайнствена личност. Бял мъж с яко тяло, широко чело, големи очи и буйна брада. Носил дълга бяла роба, която стигала до нозете му. Осъждал жертвоприношенията, освен на плодове и цветя, и бил известен като бог на мира. Когато му задали въпрос за войната, той запушил ушите си с пръсти. Според едно особено удивително централноамериканско предание, този мъдър наставник, дошъл от отвъд морето с кораб, който се движил сам, без гребла. Той бил висок, брадат бял мъж, който научил хората да готвят на огън. Освен това построил къщи и показал на мъжете и жените, че могат да живеят заедно като съпруг и съпруга, и тъй като по онова време хората често се карали, той ги научил да живеят в мир. Мексиканският близнак на Виракоча. Читателят ще си спомни, че по време на пътуванията си из Андите Виракоча бил наричан с няколко различни имена. Кецалкоатъл също. В някои части на Централна Америка, особено при майите Киче, той бил наричан Гукумац. Другаде, например, в Чиченица, бил известен като Кукулкан. Когато превели тези две думи, се оказало, че означават едно и също нещо – перната змия. Такова е и значението на Кецалкоатъл. Имаше и други божества, особено при майите, които силно напомняха Кецалкоатъл. Едно от тях беше Вотан, велик цивилизатор, който също беше описван като светлокож, брадат и облечен в дълга роба. Учените не могат да преведат името му, но главният му символ, също като този на Кецалкоатъл, бе змия. Друга, тясно свързана с тях фигура беше Ицамана, майският бог на лечението, брадат мъж в роба, чието символ бе гърняща змия. От всичко това следваше, както признаваха водещите специалисти, че събраните и разказани от испанските хронисти по време на завоеванието мексикански легенди често са объркани и комбинирани версии на изключително древни устни предания. Зад всички тях, изглежда, трябваше да се нарие някаква историческа действителност. Според преценката на Силвейна с Гризула от Морли, доайен на майските проучвания, великият бог Кукулкан, или пернатата змия, е майският аналог на ацтекският Кецалкоатъл, мексиканският бог на светлината, науката и културата. В майския пантеон той се смятал за велик организатор, основател на градове, създател на законите и календара. Неговите черти и живот са толкова човешки, че не е невероятно да е бил действителна историческа личност, велик законодател и водач, споменът за чието благодеяния се запазил дълго след неговата смърт и който в последствие бил божествен. Всички легенди единодушно твърдят, че Кецалкоатъл, Кукулкан, Гукумац, Вотан и Цамана пристигнал в Централна Америка от някъде много далеч от отвъд източното море и че с велика скръп накрая отплавал там, откъдето бил дошъл. Преданията прибавят, че тържествено обещал някой ден да се завърне, ясен отглас от Виракоча, който едва ли можем да припишем на съвпадение. Отвен това трябва да си припомним, че легендите от Андите изобразяват заминаването на Виракоча по вълните на Тихия океан като чудотворно събитие. В заминаването на Кецалкоатъл от Мексико също има нещо странно, той отплавал насал от змии. Струваше ми се, че Морли има право да търси действителна историческа личност зад майските и мексиканските митове. Преданията, изглежда, показваха, че брадатият светлокош чужденец, наречен Кецалкоатъл, Кукулкан и Пехре, не е бил само един човек, а неколцина, които бяха дошли от едно и също място и определено не бяха принадлежали към индиански етнически тип брадати, светлокожиите.
Това не се загатваше само от съществуването на семейство от очевидно родствени, но до някъде различни богове, споделящи символа на змията. В много мексикански и майски разкази ясно се посочваше, че Кецалкоатъл Кукулкан и Цамана бил придружаван от прислужници или помощници. Някои митове, отразени в древните майски религиозни текстове, известни като книги на Чиламбалам, например, разказваха, че Юкатан първо бил заселен от народа на змията. Този народ дошъл с кораби от изток и негов водач били Цамана, змията на изтока, лечител, който можел да изцарява, като поставя дланите си върху болния и който съживявал мъртвите. Кукулкан, твърдеше друго предание, дойде с 19 спътници, двама от които бяха богове на рибата, други двама – богове на земеделието, един беше бог на мълнията. Те останаха в Юкатан 10 години. Кукулкан създаде мъдри закони, след което вдигна платна и изчезна по посока на изгряващото слънце. Според испанският хронист Лас Касас туземците разказваха, че в древни времена в Мексико дошли 20 мъже, чието водач се наричал Кукулкан. Те носели широки роби и сандали на нозете си, имали дълги бради и главите им били голи. Кукулкан научил народа на изкуствата на мира и наредил да построят редица важни сгради. В същото време Хуан де Торкемада предава следното изключително специфично предание от преди завоеванието, отнасящо се до чужденци, които пристигнали в Мексико заедно с Кецалкоатъл. Те били мъже с красива осанка, добре облечени в дълги, отворени отпред роби от черен лен, ниско изрязани на шията, с къси ръкави, които не стигали до лакътя. Тези спътници на Кецалкоатъл били мъже с огромни знания и майстори във всички видове фини занаяти. Подобно на някакъв отдавна изчезнал близнак на Виракоча, белият брадат бог от Андите, Кецалкоатъл донесъл в Мексико всички умения и науки, необходими за цивилизования живот, и така поставил началото на Златен век. Вярвало се, например, че той разпространил писмеността в Централна Америка, измислил календара и бил майстор-строител, който разкрил на хората тайните на каменоделството и архитектурата. Кецалкоатъл бил баща на математиката, металургията и астрономията и се разказва, че измерил земята. Освен това положил основите на произвеждащото земеделие и открил и въвел царевицата, буквално хляба в тези древни земи. Велик лечител и познавач на лекарствата, той бил покровител на знахарите и ясновидците и разкрил на хората загадките на свойствата на растенията. Също така бил почитан като законодател, закрилник на занаятчиите и покровител на всички изкуства. Както можеше да се очаква от такава цивилизована личност, по време на господството си в Мексико Кецалкоатъл забрани ужасната практика на човешките жертвоприношения. След заминаването му кървавите ритуали били възобновени. Въпреки това дори ацтеките, най-упоритите последователи на тази традиция в Централна Америка, с носталгия си спомняли времето на Кецалкоатъл. Той беше учител, разказва една легенда, който учеше, че не бива да се вреди на никое живо същество и че не бива да се правят жертвоприношения с хора, а с птици и пеперуди. Космическата битка. Защо си заминал Кецалкоатъл? Какво се объркало? Мексиканските легенди дават отговор на тези въпроси. Те разказват, че на просветеното и човеколюбиво управление на пернатата змия сложил край Тескатилпока, зълбок, чието име означаваше димящото огледало и чието култ изисквал човешки жертвоприношения. Изглежда, че в Древно Мексико започнала почти космическа битка между силите на светлината и мрака и силите на мрака възтържествували. Смяташе се, че предполагаемото място на тези събития, днес известно като Тула, не е особено древно, във всеки случай не по-древно от 1000 години, ала заобикалящите го легенди го свързваха с безкрайно по-отдалечена епоха. В онези праисторически времена го наричали Толан. Всички предания бяха единодушни, че тъкмо в Толан Тескатилпока победил Кецалкоатъл и го принудил да напусне Мексико. Огнените змии, Тула, провинция Идалго, седях с лице на юг на равния квадратен връх на пирамидата, която носеше скучното име Пирамидов. Късното следобедно слънце прежуряше от ясното синьо небе и аз се оглеждах наоколо. В основата на северната и източната стена на пирамидата имаше изображение на ягуари и орли, пируващи с човешки сърца. Непосредствено зад мен се издигаха 4 колони и 4 страшни гранитни идола, високи около 2,70 метра. Отляво пред мен се намираше отчасти неразкопаната пирамида с, покрита с кактуси могила, висока 12 метра, а още по-нататък имаше други досега непроучени от археолозите могили.
Надясно се намираше игрище за игра на топка. На тази продълговата арена в древни времена бяха провеждали ужасяващи гладиаторски игри. Отбори или понякога само двама души, изправени един срещу друг, се състезавали за притежаването на каучукова топка. Победените били обезглавявани. Идолите на платформата зад мен имаха тържествен и заплашителен вид. Изправих се да ги разгледам по-отблизо. Скулптурът им бе дал твърди, неумолими лица, гърбави носове и кухи очи, в които нямаше нито състрадание, нито каквито и да е чувства. Най-много обаче ме интересуваше не толкова свирепия им вид, колкото предметите, които държаха в ръце. Археолозите бяха признали, че не знаят какво представляват, но все пак колебливо ги бяха определили. Това определение се беше наложило и днес бе общо прието, че в десните ръце на идолите има устройства за мятане на копия, наречени атлател, а в левите – копия или стрели и торбички с тамян. Като че ли нямаше значение, че предметите изобщо не приличат на атлати, копия, стрели и торбички с тамян. Снимките на Санта-Фая ще помогнат на читателя сам да оформи мнението си за тези странни предмети. Докато ги разглеждах, изпитвах специфичното усещане, че изобразяват устройство от метал. Устройството в дясната ръка, което сякаш излизаше от кълъф или предпазител, имаше ромбовидна форам с извит долен край. Устройството в лявата ръка можеше да е инструмент или някакво оръжие. Спомних си легендите, които разказваха, че боговете на древно Мексико бяха използвали за оръжие ксиухкоател, огнени змии. Те очевидно изстрелваха изгарящи лъчи, способни да пронизват и разчленяват човешки тела. Дали идолите в Тула държаха огнени змии? И какво всъщност представляваха огнените змии? Каквото и да представляваха, двата предмета приличаха на машини. И в известен смисъл напомняха на също толкова загадъчните предмети в ръцете на идолите в Каласасая. Змийското светилище. С Санта бяхме дошли в Тулатолан, защото беше тясно свързан с Кецалкоатъл и с неговия архивраг Тескатилпока, димящото огледало. Вечно млад, всемогъщ, въздесъщ и всезнаещ, Тескатилпока бе свързан с нощта, мрака и свещения ягуар. Той бил непобедим и безмилостен, понякога се явявал на хората като летяща сянка, друг път, като ужасно чудовище. Често изобразяван като свирепо втренчен череп, Тескатилпока притежавал таинствен предмет, димящото огледало, чието име носил, с помощта на което отдалеч наблюдавал делата на хора и богове. Учените напълно логично предполагаха, че трябваше да става дума за примитивен обсидианов гадателски камък. Обсидианът имал особена святост за мексиканците, тъй като от него се правили жертвените ножове, използвани от жреците. Бернал Диас, испански хронист, пише, че наричали този камък Тескат. От него се правили и огледала, с които магиосниците гадали. Тескатилпока олицетворявал силите на мрака и хищното зло. Според легендите той влязъл в борба с Кецалкоатъл, която продължила безчет години. Ту надделявал единият, ту другият. Накрая космическата битка свършила, когато злото победило доброто и Кецалкоатъл бил прогонен от Толан. От тогава насетне под влияние на кошмарния култ към Тескатилпока, в Централна Америка отново било възстановено човешкото жертвоприношение. Както видяхме, вярвало се, че Кецалкоатъл избягал на брега и отплавал на сал от змии. Според едно предание, той изгорил къщите си, построени от сребро и мидени черупки, заровил съкровището си и отплавал в източното море, предшествен от своите помощници, които се били превърнали в пъстри птици. Кецалкоатъл заминал от място, наречено Коатцакоалос, което означаваше змийско светилище. Преди да отплава, той обещал на помощниците си, че някой ден ще се завърне, за да унищожи култа към Тескатилпока и да постави началото на епоха, в която боговете пак ще приемат жертвоприношение от цветя и ще престанат да искат човешка кръв. Глава 15. Мексиканският Вавилон. Потеглихме на югоизток от Тула и подминахме Мексико Сити по хаотична поредица от скоростни магистрали, които ни преведоха през периферията на дразнещия очите и парещия гърдите столичен смог. Пътят ни продължи през обрасли с борове планини, по край заснежения връх на Попокатепетъл и после по фланкирани с дървета магистрали, прекосяващи ниви и ферми. Късно след обяд пристигнахме в Чолула, сънливо градче с 11 000 жители и обширен централен площад.
След като завихме на изток по тесните улички, пресякохме железопътната линия и спряхме в сянката на Тлахчилаутепетъл, издигнатата от човек планина, която бяхме дошли да видим. Някога свещено място за мирния култ на Кецалкоатъл, но днес възседнато от пищна католическа църква, това грамадно съоръжение се нареждаше сред най-мащабните и амбициозни строителни проекти в целия древен свят. С площ на основата си от 45 акра и височина 64 метра, то беше три пъти по-масивно от египетската голяма пирамида. Въпреки че днес очертанията му бяха размити от вековете и страните му бяха обрасли с трева, все още можеше да се види, че някога е представлявало внушителен зикурат, издигал се към небесата на четири ясно изразени стъпала. Всяка от страните му бе дълга близо половин километър и съоръжението все още запазваше достойна, ала накърнена красота. Макар често да е сухо и прашно, миналото рядко е скучно. Понякога може да говори с плам. Струваше ми се, че тук е точно така и че древността свидетелства за физическия и психологически упадък, наложен на местните народи на Мексико, когато испанският конквистадор Ернан Кортес почти небрежно обезглавил една култура така, както случайният минувач може да отнесе цвета на слънчоглед. В Чолула, важен поклоннически център с около 100 000 население по време на завоеванието, това обезгаляване на древните традиции и начин на живот бе изисквало с издигнатата от човек планина на Кецалкоатъл да се направи нещо особено унизително. И за това бяха разрушили и осквернили храма, който някога се бе издигал на върха на зикурата, и го бяха заменили с черква. Кортес и хората му били малцина, жителите на Чолула били многобройни. Когато влезли в града обаче, испанците имали едно важно преимущество – брадати и светлокожи, облечени в лъскава броня, те сякаш били осъществяването на едно пророчество, нима не бе обещано Кецалкоатъл, пернатата змия, да се завърне от отвъд източното море със своите помощници. Поради това очакване наивните и доверчиви индианци позволили на конквистадорите да се изкачат по стъпалата на зикурата и да влязат в огромния вътрешен двор на храма. Там ги посрещнала група весело накичени танцорки, които пели и свирели на музикални инструменти, докато сред тях обикаляли прислужници с подноси, целите отрупани с хляб и пикантно сготвено месо. Един от испанските хронисти, свидетел на последвалите събития, съобщава, че вътре се стълпили възхитени жители на града, богати и бедни, невъоръжени, с нетърпеливи и радостни лица, дошли да чуят какво ще кажат белите хора. Разбрали от този невероятен прием, че местните не подозират намеренията им, испанците затворили и завардили всички входове, изтеглили стоманените си оръжия и избили домакините си. 6000 души загинали в това ужасно клане, което по своето варварство можело да се мери с най-кървавите ритуали на ацтеките. Обитателите на Чолула били сварени неподготвени и непосрещнали испанците нито с стрели, нито с щитове. Просто без предупреждение били изклани. Били убити с чисто коварство. Каква ирония, помислих си аз, че конквистадорите и в Перу, и в Мексико по един и същи начин се бяха възползвали от местните легенди, в които се предсказваше завръщането на светлокож брадат бог. Ако този бог наистина бе обожествен човек, както изглеждаше, той би трябвало да е високо цивилизована личност с образцов характер или по-вероятно двама души с еднакъв происход, единият прототип на Кецалкоатъл в Мексико, другият – Виракоча в Перу. Повърхностната прилика на испанците с тези по-древни светлокожи чужденци им отворила много врати, които иначе определено щели да останат затворени. За разлика от техните мъдри и великодушни предшественици обаче Писаро в Андите и Кортес в Централна Америка били хищни вълци. Те изяли земите, народите и културите, които завладели. Унищожили почти всичко. Сълзи от миналото, слепи от невежество, фанатизъм и алчност. Когато пристигнали в Мексико, испанците изличили едно безценно наследство на човечеството и лишили бъдещите поколения от подробни сведения за блестящите и забележителни цивилизации на Централна Америка. Например, каква е истинската история на светещия идол от светилището в микстекската столица Ачиотлан? За този странен предмет научаваме от разказа на един очевидец от ХВИ украинско ИФ. Отец Бурго. Материалът имаше невъобразима стойност, защото беше изумруд, голям колкото дебела чушка, върху който с неописуемо майсторство беше издълбана малка птица и със същото майсторство, навито змийче, готово за нападение. Камъкът бе толкова прозрачен, че вътрешността му светеше ярко като свещ.
Предметът беше много стар и нямаше предание, което да разказва за произхода на култа към него. Какво щяхме да научим, ако днес можехме да проучим този много стар предмет? И всъщност, каква беше възрастта му? Никога няма да научим, тъй като в Рабенито, първият мисионер в Ачиотлан, отнел камъка от индианците. Той заповяда да го смелят на прах, въпреки че един испанец предложи 3000 дуката за него, да разтворят праха във вода, да я излеят на земята и да я стъпчат. Също толкова типична за прахосването на скритите в мексиканското минало интелектуални богатства била общата съдба на два подаръка, които Кортес получил от ацтекския император Монтесума. Това били кръгли календари с диаметър колкото голяма монета, единият от масивно сребро, другият от масивно злато. И двата били покрити с красиви иероглифи, които може да са представлявали изключителен научен интерес. Кортес незабавно наредил да ги стопят на кюлчета. Огромни съкровищници на знания из цяла Централна Америка, събирани от древни времена, систематично били трупани наклади и изгаряни от фанатични монаси. През юли 1562 година, например, на главния площад на Манина юг от съвременния град Мерида, провинция Юкатан в Радиего де Ланда изгорил хиляди майски кодекси, картинни истории и иероглифи, написани на свитъци от еленова кожа. Освен това унищожил безчет идоли и олтари, които описал като дело на дявола, създадено от злия, за да заблуждава индианците и да не им позволява да приемат християнството. На друго място той продължава по същия начин. Открихме огромен брой книги написани с знаците на индианците, но тъй като не съдържаха нищо друго, освен суеверия и дяволски измами, ние изгорихме всички, което туземците приеха с голяма мъка и което им причини огромна болка. Такава болка изпитали не само туземците, изпитал я всеки, и на времето, и сега, който иска да знае истината за миналото. В сатанинската задача на Испания да заличи паметта на Централна Америка взели участие много други божии люди, някои още по-безмилостни от Диего де Ланда. Сред тях си струва да посочим епископа на Мексико Хуан де Зумарага, който се хвалил, че унищожил 20 000 идола и 500 индиански храма. През ноември 1530 година. Той изгорил наклада един покръстен ацтекски благородник, обвинен, че отново почитал дъждовния бог, и по-късно изгорил на пазара в Текскоко астрономически документи, рисунки, ръкописи и иероглифни текстове, които през последните 11 години конквистадорите на сила изтръгнали от ацтеките. Когато това изключително хранилище на знания и история било обгърнато от пламъци, човечеството завинаги изгубило шанса си да се отърси поне от част от колективната си амнезия. Какво ни остава от писмените документи на древните народи от Централна Америка? Благодарение на испанците по-малко от 20 оригинални кодекса и свитъци. От откъслечни сведения ни е известно, че много документи, които монасите превърнали в пепел, съдържали разкази за отминали епохи. Какво пишело в тези изгубени разкази? Какви тайни криели? Изполини с изкривени снаги, докато все още продължавало фанатичното горене на книги, някои испанци започнали да осъзнават, че преди ацтеките в Мексико е съществувала наистина велика цивилизация. Колкото и да е странно, един от първите, които направили нещо по въпроса, бил Диего де Ланда. Изглежда, че след устроеното от него аутодафе в Мани очите му внезапно се отворили. Решен да спаси каквото може от древната мъдрост, в чието унищожаване някога е изиграл толкова важна роля, в по-късните си години той станал усърден събирач на легенди и устни предания на местните народи в Юкатан. Францисканският монах Бернардино де Сахагун е хронист, на когото дължим много. Голям лингвист, той издирвал най-учените и често най-старите туземци и молил всеки от тях да нарисува със своето ацтекско образно писмо каквото ясно си спомня, за ацтекската история, религия и легенди. По този начин Сахагун успял да събере подробни сведения за антропологията, митологията и обществената история на Древно Мексико, която по-късно изложил в 12-томен научен труд. Испанските власти го забранили. За щастие оцелял един екземпляр, макар и непълен. Добросъвестният и смел събирач на местни предания Диего де Доран също бил францисканец, който се опитал да възстанови изгубените знания за миналото. Той посетил Чолула през 1585 година. Време на бърза и катастрофична промяна. Там разпитал уважавания старейшина на града, за когото се твърдяло,
че е на повече от век, и старецът му разказал следната история за издигането на големия зикурат. Отначало, преди да бъде сътворена слънчевата светлина, това място, Чолула, тънело в мъглявина и мрак. Всичко било равно, без хълмове и възвишения, от всякъде обградено с вода, без дърво и живо същество. Веднага щом светлината и слънцето се издигнали на изток, се появили изполини с изкривени снаги, които заселили земята. Омаяни от светлината и красотата на слънцето, те решили да построят кула, толкова висока, че върхът й да стигне до небето. След като събрали материали за тази цел, те намерили много лепкава смола, с която бързо се заели да строят кулата. И когато я издигнали до най-голямата възможна височина, така че стигнала до небето, разяреният господар на небесата рекал на небесните обитатели: «Видяхте ли как омаяни от светлината на слънцето и неговата красота, земните същества построиха висока и надменна кула, за да се издигнат до тук? Елате и ги спрете, защото не е редно земните същества, които живеят в плът, да се смесват с нас». Небесните обитатели мигом полетели като мълни, разрушили кулата, разделили и пръснали строителите и по всички краища на света. Именно тази история, която почти, но не съвсем напомняше библейския разказ за Вавилонската кула, също вариант на много по-древно месопотамско предание, ме беше довела в Чолула. Централноамериканските и близкоисточните легенди явно бяха тясно свързани. Всъщност, сходствата бяха очевидни, но имаше и разлики, прекалено съществени, за да се пренебрегнат. Разбира се, приликите можеха да се дължат на неизвестни предколумбови контакти между културите на Близкия изток и Новия свят, но нямаше начин с една обща теория да се обяснят и сходствата, и разликите. Ами ако двата варианта на легендата в продължение на няколко хиляди години се бяха развивали самостоятелно, но произхождаха от един и същ древен източник? Останките. Ето какво пише в Битие за кулата, която стигнала до небето. По цялата земя имаше един език и един говор. Като се дигнаха от изток, те намериха равнище в Сенаарската земя и се заселиха там. И рекоха един други му: «Хайде да направим тухли и да ги изпечем на огън». И тухлите им служеха вместо камъни, а земната смола – вместо вар. И рекоха: «Хайде да си съградим град и кула, висока до небето, и да си спечелим име, преди да се пръснем по лицето на цялата земя». Тогава Господ слезе да види града и кулата, що градяха синовете човешки. И рече Господ: «Ето, един народ са, и всички имат един език, а на, какво са почнали да правят, и няма да се откажат от онова, що са намислили да правят, нека слезем и смесим там езиците им тъй, че един да не разбира езика на други го». И пръсна ги Господ оттам по цялата земя, и те спряха да зидат града и кулата. Затова му е дадено име Вавилон, понеже там Господ смеси езика на цялата земя, и оттам ги пръсна Господ по цялата земя. Стихът, който най-много ме интересуваше, ясно предполагаше, че древните строители на Вавилонската кула са се заели да си изградят вечен паметник, за да не се забрави името им, даже тяхната цивилизация и език да потънат в забрава. Беше ли възможно същите съображения да са били в сила и в Чолула? Археолозите датираха само шепа паметници в Мексико над 2000 години. Чолула определено бе един от тях. Всъщност, никой със сигурност не можеше да каже в коя далечна епоха е започнало строителството й. Изглежда, че хиляди години преди развитието и разрастването на града към 300 г. Пехре, хехре. На мястото, на което днес се издигаше огромния зикурат на Кецалкоатъл, може да се е намирала някаква друга, по-древна структура. Затова имаше прецедент, който правеше още по-вероятно в Централна Америка да лежат все още останки от изключително древна цивилизация. Например, край главния път, който свързва столицата с Куернавака, на юг от университетското градче на Мексико Сити, се издига кръгла стъпаловидна пирамида, състояща се от 4 галерии и главно стълбище. Тя е частично разкопана през 20-те години на Хехеф. Изпод пласт лава. Геолозите, повикани на обекта, за да помогнат за датирането на лавата, извършили подробно проучване. За изненада на всички те стигнали до заключението, че вулканичното изригване, при което пирамидата напълно била погребана от три страни и при което с лава била покрита огромна площ от околната територия, трябва да е станало поне преди 7000 години. Историците и археолозите, изглежда, пренебрегват тези геологически свидетелства и не вярват, че в Мексико може да е съществувала толкова древна цивилизация, способна да строи пирамиди. Струва си да отбележим обаче,
че Байрън Къмингс, американският археолог, който разкопал обекта под егидата на Националното географско дружество, въз основа на ясно разграничените стратиграфски пластове нади под пирамидата, датиращи от преди и след вулканичното изригване, е обявил за най-древния храм, открит на американския континент. Той отишъл по-далеч от геолозите и категорично заявил, че храмът бил разрушен преди около 8500 години. Пирамиди върху пирамиди. В пирамидата в Чолула човек наистина изпитва усещане, че се намира в изкуствена планина. Тунелите дълги над 9,5 км не бяха древни. Те бяха останали от археологическите екипи, усърдно копали тук от 1931 до изчерпването на средствата през 1966 година. Тези тесни коридори с ниски тавани някак си бяха попили атмосферата на древност от грамадната структура наоколо. Влажни и хладни, те подканяха с потайния си мрак. Като осветявахме пътя си с фенерче, ние влязохме в пирамидата. Археологическите разкопки бяха разкрили, че тя не е дело на една династия, както се смяташе, за египетските пирамиди в Гиза, а че е издигната за изключително дълъг период от време. Най-консервативните изчисления варираха около 2000 години. С други думи, тя представляваше колективно начинание, осъществено от различни поколения, принадлежащи към различни култури – олмеки, тиахуанако, толтеки, запотеки, микстеки, чолула и ацтеки, които бяха оставили следите си в Чолула още от зората на мексиканската цивилизация. Въпреки че не знаеше кои са били първите строители, доколкото можеше да се установи, най-древното съоръжение тук се състоеше от висока конична пирамида с форма на обърната наопаки кофа с равен връх, върху който се беше издигал храм. Много по-късно върху тази праисторическа могила бяха изградили друга, подобна структура, т.е. втора обърната наопаки кофа от глина, и върху първата бяха насипали чакъл, с което бяха издигнали храмовата платформа на повече от 60 метра на дръвнината наоколо. Смяташе се, че през следващите около 1500 години 4-5 други култури са допринесли за окончателния вид на паметника. Те разширили основата му на няколко етапа, но никога повече не увеличили максималната му височина. По този начин, сякаш се изпълнявал генерален план, създадената от човека планина в Чолула постепенно придобила характерната си четириетажна форма на зикурат. Днес страните в основата на съоръжението са дълги близо 460 метра, приблизително два пъти по-големи от страните на голямата пирамида в Гиза, и общия му обем се равнява на смайващите 3 милиона кубически метра. Както лаконично се изразява един специалист, това го превръща в най-голямата постройка, издигана на земята. Защо? Защо е бил целият този труд? Какво име са искали да си спечелят народите на Централна Америка? Докато обикалях мрежата от коридори и проходи, вдишвах студения въздух с мирис на пръст, аз неспокойно осъзнавах огромната тежест и маса на пирамидата, която ме притискаше. Това бе най-голямата постройка в света, издигната тук в чест на централноамериканско божество, за което не се знаеше почти нищо. Трябва да благодарим на конквистадорите и католическата църква за дълбокото им невежество по отношение на истинската история на Кецалкоатъл и неговите спътници. Разрушаването и оскверняването на неговия древен храм в Чолула, унищожаването на идолите, олтарите и календарите и огромните клади от кодекси, рисунки и иероглифни свитъци бяха успели почти напълно да заглушат гласовете от миналото. Ала легендите все пак ни даваха един силен и жив образ, спомен за изполини с изкривени снаги, които били първите строители. Глава 16. Змийското светилище. От Чолула продължихме на изток по край проспериращите градове Пуебла, Оризаба и Кордоба към Веракрус и Мексиканския залив. Минахме по край забулените в мъгли върхове на Сиера Мадре Ориентал, където въздухът беше рядък и студен, после се спуснахме към морското равнище в тропичните равнини, покрити с тучни палмови и бананови плантации. Навлизахме в сърцето на най-древната и най-загадъчна мексиканска цивилизация. Цивилизацията на така наречените олмеки, чието име означаваше каучуков народ. Датиращи от Второ Римско хил. Пере. Хере. Олмеките престанали да съществуват 1500 години преди възхода на Ацтекската империя. Ацтеките обаче запазили натрапчиви предания за тях и дори ги нарекли по името на каучукодобивната област край Мексиканския залив, където се смяташе, че са живели.
Този район се намира между съвременния Веракрус на запад и Сиудад дел Кармен на изток. Там ацтеките откривали древни ритуални предмети на олмеките и по неизвестни причини ги събирали и ги поставяли на важни места в собствените си храмове. На картата открих синята линия на река Коатцекоалкос, която се влива в Мексиканския залив повече или по-малко в средата на легендарната олмекска родина. Днес там, където някога растели каучукови дървета, се развива петролната промишленост и превръща тропическия рай в нещо, напомнящо най-дългия кръг на Дантевия ад. След петролния бум през 1973 година, някога приятният, но не особено благоденстващ град Коатцекоалкос се бе развил в транспортен и преработвателен център с климатизирани хотели и население от 500 000 души. Той се намираше близо до черното сърце на индустриалната пустиня, в която абсолютно всичко от археологически интерес, оцеляло от плячкосването на испанците по време на завоеванието, беше унищожено от хищната експанзия на петролния бизнес. Ето защо вече не може въз основа на преки доказателства да се потвърди или отхвърли интригуващото загатване на легендите, че някога там се е случило нещо от изключителна важност. Спомних си, че Коатцекоалкос означава змийското светилище. Именно там в дълбока древност слезли на сушата Кецалкоатъл и неговите спътници, пристигайки от отвъд морето с съдове, чието страни лъщели като змийски люспи. И пак оттам отплавал Кецалкоатъл на сал от змии, когато напуснал Централна Америка. Нещо повече, змийското светилище може би се бе наричала цялата Олмекска страна, която обхващала не само Коатцекоалкос, но и още няколко града в не толкова силно засегнати от развитието райони. Многобройни типични олмекски скулптури бяха открити първо в Трес-Запотес, западно от Коатцекоалкос, и после в Сан-Лоренцо и Лавента южно и източно от града. Всички те представляваха монолити от базалт и други трайни материали. Някои имаха форма на гигантски глави, тежащи до 30 тона. Други бяха масивни стели с изображения на срещи на две различни раси, нито една от които индианска. Създателите на тези изключителни произведения на изкуството очевидно бяха принадлежали към високоразвита, отлично организирана, благоденстваща и технологично напреднала цивилизация. Проблемът беше, че не разполагахме с абсолютно нищо друго, освен скулптурите, от което да се направят каквито и да е заключения за характера и произхода на тази цивилизация. Със сигурност се знаеше само, че олмеките археолозите с готовност бяха приели ацтекското наименование и са се появили в Централна Америка към 1500 година. Пехре, хехре, с вече напълно развита култура. Сантьяго Тукстла. Пренощувахме в рибарското пристанище Алварадо и на другия ден продължихме на изток. Пътят се виеше из плодородните хълмове и долини и от време на време зървахме Мексиканския залив, след което отново завивахме навътре в сушата. Минахме през зелени ливади, обрасли с огнени дървета и селца, сгушени в тревисти котловини. Тук там виждахме частни градини, където тлъсти прасета ровеха сред купчини буклуци. Когато прехвърлихме гребена на поредния хълм, пред нас се откри прекрасна гледка на поля и гори, обгърнати в утринна мъгла. На хоризонта едва се различаваше силуетът на далечна планина. След няколко километра се спуснахме в котловината, на чието дъно бе разположен старият колониален град Сантьяго Тукстла. Навсякъде пъстрееха ярки багри, ослепителни витрини, червени керамидени покриви, жълти сламени шапки, кокосови палми, бананови дървета, деца в пъстри дрехи. От тон колоните на няколко магазина и кафенета кънтеше музика. На Закало, главния площад, пееха пастроки тропически птици. В средата му имаше малък парк, в центъра на който като някакъв вълшебен талисман се издигаше громаден сив камък, висок почти 3 метра, изделан в формата на африканска глава с шлем. Скулптурата имаше пълни устни, голям нос, ведро затворени очи и долната й челюст лежеше направо на земята. Цялото изображение излъчваше сериозна и търпелива внушителност. Това беше първата загадка на олмеките, монументална скулптура на повече от 2000 години, която изобразяваше човек с специфично негроидни черти. Разбира се, преди 2000-летия в новия свят не е имало африкански негри, нито те са се появили, преди да започне търговията с роби, дълго след завоеванието. Налице са обаче твърди палеоантропологични доказателства, че една от многобройните миграционни вълни в Америка по време на последната ледникова епоха е довела на континента негроиден народ.
Тази миграционна вълна е датирана към 15 000 г. Пехре. Хехре. Известен като Кобата, по името на имението, в което бил открит, монолитът от Зокало представлява най-голямата от 16 подобни олмекски глави, разкопани в Мексико. Смята се, че е изваян малко преди първи век и тежи повече от 30 тона. Трес Запотес, от Сантьяго Тукстла продължихме 25 км на югозапад през Див, обрасъл с буйни гори район и стигнахме в Трес Запотес, важен олмекски център от по-късен период. Процъфтявал между 500 г. Пехре. Хехре. И 100 г. Сехел. Хехре. Днес представлява само няколко могили, пръснати из царевичните ниви. Обектът беше проучен през 1939-1940 година от американския археолог Матю Стърлинг. Ортодоксалните историци от този период упорито твърдели, че най-древна в Централна Америка е цивилизацията на майите. Можело да сме сигурни в това според тях, тъй като майската календарна система от точки и чертички, която неотдавна била разчетена, позволявала точно да се датират много церемониални надписи. Най-ранната дата, произхождаща от майски обект, съответствала на 228 г. от християнския календар. Ето защо научното статукво сериозно било разтърсено, когато Стърлинг разкопал в Трес Запотес стела с по-древна дата, отговаряща на 3 септември 32 година. Пехре. Хехре. Най-шокиращ бил фактът, че Трес Запотес не е майски обект, ни най-малко. Той е категорично и недвусмислено олмекски. Това предполага, че олмеките, а не майите, трябва да са създатели на календари и че олмеките, а не майите, трябва да се смятат за култура майка на Централна Америка. Въпреки решителната съпротива на ордера зелени специалисти по майите, истината, разкопана от лопатата на Стърлинг в Трес Запотес, постепенно излязла на бял свят. Олмеките били много по-древни от майите. Те били находчив, цивилизован и технологично напреднал народ и, изглежда, наистина създали системата от чертички и точки за календарно обозначение с загадъчната начална дата 13 август 3114 година. Пехре. Хехре. Която предвиждала свършека на света през 2012 година. Близо до календарната стела в Трес Запотес Стърлинг открил гигантска глава. И сега седях пред нея, датираща от около 100 г. Пехре. Хехре. Тя беше висока приблизително около 1,80 м, имаше обиколка 5,5 метра и тежеше над 10 тона. Също като своя аналог в Сантьяго Тукстла скулптурата изобразяваше глава на африканец с тесен шлем с дълга каишка за завързване. Ушните възглавнички бяха пробити с обеци, силно изразените негроидни черти бяха подчертани с дълбоки бръчки от двете страни на носа и цялото лице се съсредоточаваше към дебелите, извити надолу устни. Очите бяха бдително отворени, имаха бадемовидна форма и гледаха студено. Тежките, издадени напред вежди под странния шлем сякаш бяха гневно свъсени. Удивен от находката си, Стърлинг пишеше. Скулптурата беше само глава, издялана от масивен базалтов блок, и лежеше върху основа от необработени каменни плочи. Почистена от пръста, тя представляваше внушаваща благоговение гледка. Въпреки големината й, изработката е изящна и уверена, пропорциите – идеални. Уникална по характер сред местните американски скулптури, тя се отличава с реалистичното си изпълнение. Детайлите на лицето са подчертани и поразително негроидни. Скоро след това американският археолог направил ново разтърсващо откритие в Трес Запотес – детски играчки в формата на кученца на колела. Тези любопитни артефакти категорично противоречали на доминиращото археологическо мнение, че колелото останало неизвестно в Централна Америка до самото завоевание. Кучемобилите най-малкото доказвали, че принципът на колелото бил познат на олмеките, най-древната централноамериканска цивилизация. И щом един толкова находчив народ като олмеките бил открил принципа на колелото, изглеждаше твърде невероятно да са го използвали само за детски играчки. Глава 17. Олмекската загадка. След Трес Запотес посетихме Сан Лоренцо, олмекски обект на югозапад от Коатцекоалкос, в сърцето на Змийското светилище, за което се споменаваше в легендите за Кецалкоатъл. Оттам произхождаха най-ранните радиовъглеродни дати около 1500 година. Пехре. Хехре. За олмекски обект, регистрирани от археолозите. През тази епоха обаче олмекската култура, изглежда, е напълно развита и нямаше данни развитието да е протекло в района на Сан Лоренцо.
Тъкмо тук се криеше загадката. В края на краищата олмеките бяха създали цивилизация, осъществила изумителни инженерни проекти и способна да транспортира громадни каменни блокове. Няколко от огромните монолитни глави, тежащи над 20 тона, бяха докарани от планината Тукстла на близо 100 км от там. В такъв случай къде, ако не в древния Сан-Лоренцо, олмеките бяха експериментирали, развили и усъвършенствали технологичните си умения? Колкото и да е странно, въпреки всички усилия на археолозите, в Мексико и където и да е другаде в новия свят не бяха открити абсолютно никакви следи, които да се характеризират като фаза на развитие на олмекското общество. Тези хора, чиято характерна форма на художествена изява бе извайването на гигантски негроидни глави, сякаш се бяха материализирали от небитието. Сан-Лоренцо. Късно след обед стигнахме в Сан-Лоренцо. Тук в зорите на централно-американската цивилизация олмеките бяха издигнали могила, висока над 30 метра и представляваща част от мащабна структура, дълга около 1220 и широка 600 метра. Изкачихме се на главната могила, днес гъсто обрасла с тропическа растителност, и от върха пред очите ни се разкри величествена гледка на километри наоколо. Забелязахме още много по-ниски могили, както и няколко дълбоки сундажа, изкопани през 1966 година. От археолога Майкъл Кол. Екипът на Кол направил множество открития, сред които над 20 изкуствени резервуара, свързани с изключително сложна мрежа от облицовани с базалт канали. Част от системата беше вградена в един хребет, когато го бяха открили, по време на силни дъждове от него все още бликала вода, също както преди повече от 3000 години. Главната дренажна линия имаше посока изток-запад. В нея бяха прокарани три, свързани помежду си вторични линии. След като внимателно проучили обекта, археолозите признали, че не разбират предназначението на тази система от шлюзове и канали. Нито пък успели да намерят обяснение за една друга загадка, съзнателното заравяне на пет масивни скулптури с негроидни черти, днес известни като олмекски глави. Тези странни и очевидно ритуални гробове също съдържали повече от 60 предмети и артефакти с висока стойност, сред които красиви инструменти от нефрит и великолепно изработени статуетки. Преди погребението някои от тях били систематично осъкътени. Начинът на погребване на скулптурите от Сан-Лоренцо извънредно много затруднявало определянето на истинската им възраст, въпреки че в същите пластове били открити въглени. За разлика от скулптурите, въглените можело да се подложат на радиовъглеродно датиране, което дало резултат 1200 година. Пехре. Хехре. Това обаче не означава, че фигурите датират от това време. Възможно е да са от тогава, но може и да са от стотици или дори хиляди години по-ранен период. В никакъв случай не беше невъзможно тези блестящи произведения на изкуството с тяхната красота и внушаващо благоговение въздействие да са били запазени и почитани от различни култури, преди да ги заровят в Сан-Лоренцо. Свързаните с тях въглени доказваха само, че скулптурите са най-малко от 1200 година. Пехре. Хехре. Ала не поставяха горна граница на тяхната възраст. Лавента. По залез слънце напуснахме Сан-Лоренцо и се отправихме към Вила Ермоса, град на повече от 150 км на изток в провинцията Баско. За да стигнем там, ние се върнахме на главния път от Акаюкан за Вила Ермоса и минахме по край пристанището Коатцакоалос през район с петролни рафинерии, високи стълбове и ултрамодерни висящи мостове. Промяната от сънливата затънтена провинция, в която се намираше Сан-Лоренцо, към индустриалния пейзаж около Коатцакоалос ни подейства почти шокиращо. Нещо повече, единствената причина все още да се виждат изтритите от времето очертания на олмекския обект бе фактът, че в Сан-Лоренцо за сега не бяха открили петрол. За сметка на това бяха открили нефт в Лавента, за окончателна загуба на археологията. Минахме през Лавента. На север, край една отбивка на магистралата в мрака сияеха светлините на този петролен град и напомняха видение на ядрена катастрофа. От 40-те години на Хехеф. Насам петролната индустрия интензивно го беше развивала. Самолетна писта разполовяваше мястото, където някога се бе издигала една изключително необикновена пирамида, комини бълваха пушеци и скриваха небето, в което някога олмекските звездобройци трябва да са наблюдавали движенията на планетите.
За съжаление булдозерите на строителите бяха изравнили абсолютно всичко интересно, преди да могат да се проведат широкомащабни археологически разкопки. Никога няма да узнаем какво са можели да ни разкажат за народа, който ги е построил и използвал. Матю Стерлинг, който разкопал Трес за Потес, провел основните археологически проучвания в Лавента, преди прогресът и петролните пари да унищожат обекта. Радиовъглеродните дати предполагаха, че олмеките са се заселили на острова сред блатата на изток от река Тонала между 1500 и 1100 година. Пехре, хехре. И че са продължили да го обитават до към 400 г. Пехре, хехре. После строителството внезапно прекъснало, всички сгради били церемониално обезобразени или разрушени и няколко грамадни каменни глави и други по-малки скулптури били погребани в странни гробове, точно както се случило в Сан-Лоренцо. Гробовете в Лавента били сложни и грижливо подготвени, облицовани с хиляди малки сини плочки и пълни с пластове многоцветна глина. Дъното на една дълбока яма грижливо било покрито с блокове серпентинит и после цялата изкопана пръст била върната обратно вътре. Под няколко редуващи се пласта глина и кирпич били открити и три съзнателно заровени мозаични настилки. Главната пирамида в Лавента се намирала в южния край на обекта. С приблизително кръгла основа, тя имала форма на канелиран конус, чието заоблени стени се състояли от 10 вертикални ребра с жлебове помежду им. Била висока 30 и имала диаметър почти 60 метра, внушителен паметник според каквито и да е стандарти. Останалата част от обекта се простирала на почти половин километър по ос, която сочила точно 8 ауал на северо-запад. По тази ос идеално били центрирани още няколко по-малки пирамиди и площади, платформи и могили. В Лавента имаше нещо странно, усещане, че първоначалното и предназначение не е разбрано правилно. Археолозите я наричаха ритуален център и най-вероятно тя представляваше точно това. Трябва обаче да отбележим, че има още няколко възможни интерпретации. Истината е, че за обществената организация, церемониите и вярванията на олмеките не се знае нищо. Нямаме представа на какъв език са говорили, нито какви предания са разказвали на децата си. Дори не ни е известно към каква етническа група са принадлежали. Поради изключително влажните условия в района на Мексиканския залив не се е запазил нито един олмекски скелет. Всъщност, въпреки имената, които сме им дали, и възгледите, които сме си съставили за тях, тези хора са ни напълно непознати. Възможно е даже загадъчните скулптури, които са оставили те и които според нас изобразяват самите тях, изобщо да не са тяхно дело, а на далеч по-древен и забравен народ. Не за пръв път се питах дали не е възможно някои от грамадните глави и други забележителни артефакти, приписвани на олмеките, да са били предавани като наследство в продължение на много хилядолетия, за да станат притежание на културите, които накрая започнали да строят могилите и пирамидите в Сан-Лоренцо и Лавента. В такъв случай кой народ наричаме олмеки? Могилостроителите ли? Или могъщите и внушителни хора с негроидни черти, които били прототипи на монолитните глави? За щастие местният поет и историк Карлос Пелисер Камара спасил 50-ина шедьовъра на олмекската монументална скулптура, сред които три грамадни глави. Той решително се намесил, когато установил, че сондажите на петролната компания Пемекс застрашава развалините в Лавента. С помощта на някои политици в провинцията Баско, където се намира Лавента, Камара уредил важните находки да бъдат преместени в един парк в предградията на регионалната столица Вилаермоса. Взети заедно, тези находки представляват безценен и незаменим културен документ, или по-скоро цяла библиотека от културни документи, оставен от изчезнала цивилизация. Ала никой не може да чете езика на тези документи. Deus ex machina, Вилаермоса, провинцията Баско. Разглеждах един сложен релеф, открит в Лавента, който археолозите бяха нарекли мъж в змия. Според специалистите той изобразяваше олмек с шапка, държащ торбичка за тамян, обгърнат от перната змия. Монолитната гранитна плоча беше широка около 1,20 и висока 1,5 и на нея се виждаше мъж, седнал си с пружени напред крака, като че ли се протяга към въображаеми педали. В дясната си ръка държеше малък предмет с форма на кофа, а с лявата сякаш вдигаше или спускаше лост. Шапката му бе странна и сложна. Изглеждаше ми по-скоро функционална, отколкото церемониална, макар че можех да си представя какво е нейното предназначение. Върху нея или може би върху конзола над нея имаше два х-видни знака.
Насочих вниманието си към другия главен елемент на релефа – перната змия. От една гледна точка тя изобразяваше тъкмо това. Перната змия – древния символ на Кецалкоатъл, когато олмеките трябва да бяха почитали или поне го бяха познавали. Учените не оспорваха това тълкование. Смяташе се, че култът към Кецалкоатъл е изключително древен, че в Централна Америка произхожда от праисторическата епоха и впоследствие бил възприет от много култури през историческия период. Напомняща на сфинкс олмекска скулптура от Сан Лоренцо, Мексико. Възможно ли е много култури от предколумбова Централна Америка и Древен Египет да произлизат от все още неизвестна трета цивилизация, която в дълбока древност да е оказала влияние на отдалечени едни от други райони? Двойна статуя на Пума от Уксмал, Мексико. Двойно изображение на лъв от Древен Египет, представящо Акеро, боговете на вчерашния и днешния ден. В религиите на двата региона има много общи образи и идеи. Трябва да отбележим и факта, че Паудареньячи, централноамериканската дума за човешко жертвоприношение, буквално означава да отвори устата, което напомня един странен древноегипетски погребален ритуал, известен като отваряне на устата. Освен това и в двата региона се вярвало, че душите на мъртвите владетели се прераждат като звезди. Пернатата змия на този релеф обаче имаше някои специфични особености. Тя приличаше на нещо повече от религиозен символ, всъщност в нея имаше нещо сковано и структурирано, което повече я оприличаваше на машина. Нашепвани древни тайни. По-късно същия ден се скрих в огромната сянка на една от олмекските глави, които Карлос Пелисер Камара беше спасил. Това бе глава на старец с широк сплеснат нос и дебели устни. Те бяха слабо разтворени и разкриваха здрави квадратни зъби. Изражението на лицето загатваше затърпение и древна мъдрост, а очите сякаш безстрашно се взираха във вечността като очите на големия сфинкс в Гиза, Долен Египет. Не е възможно, помислих си аз, скулптурът да измисли всички разнообразни особености на автентичен расов тип. Следователно изображението на автентично съчетание от расови особености сериозно предполагаше, че е използван действителен модел. Няколко пъти обиколих огромната глава. Обиколката й беше 6,7 метра, тежеше 19,8 тона, имаше височина 2,4 метра, бе изсечена от монолитен базалт и очевидно разкриваше автентично съчетание от расови особености. Също като други скулптури, които бях виждал в Сантьяго Тукстла и Трес Запотес, тя ясно и недвусмислено изобразяваше негър. Читателят може сам да реши, като разгледа съответните снимки в книгата. Според мен олмекските глави представляват физиологично точни образи на истински индивиди от негроиден расов тип, обаятелни яки африканци, чието присъствие в Централна Америка преди 3000 години все още не е обяснено от учените. Нито пък изобщо е сигурно, че главите са изваяни през тази епоха. Радиовъглеродните дати на открити в същите ями въглени ни съобщават само възрастта на самите въглени. Определянето на истинската възраст на главите е много по-сложен въпрос. С такива мисли продължих бавната си разходка сред странните и чудесни паметници от Лавента. Те нашепваха древни тайни, тайната на човека в машината. Тайната на негърските глави. И накрая, но не на последно място, тайната на една оживяла легенда. Защото изглежда, че митичната фигура на Кецалкоатъл наистина можеше да има за прототип реална историческа личност. Няколко скулптури от Лавента изобразяваха високи, дългоноси мъже с фини черти, очевидно от кавказки расов тип, с права коса и буйна брада, облечени в широки роби. Глава 18. Забележителните непознати. Матю Стърлинг, американският археолог, който през 40-те години на Хехе век разкопал Лавента, направил там многобройни поразителни открития. Най-значителното от тях била стелата на брадатия. Както казах, плана на древния олмекски обект е ориентиран по ос, сочеща ос Емауал на северозапад. В южния край на тази ос се издигаше високият 30 метра канелиран конус на голямата пирамида. До нея на земята имаше нещо като тротуар, висок 30 см и покриващ обширна правоъгълна площ. Когато започнали да разкопават този тротуар, за своя изненада археолозите открили, че той представлява горната част на стена от колони. Впоследствие се оказало, че колоните са високи 3 метра. Те били повече от 600 и били разположени толкова плътно една до друга, че образували почти непреходима ограда.
Изсечени от монолитен базалт и докарани в лавента от разстояние около 100 км, всеки от стълбовете тежал приблизително по 2 тона. Защо бил целият този труд? Какво трябвало да огражда тази стена? Още преди началото на разкопките от земята в средата на илюзорния тротуар стърчала масивна, стръмно наклонена напред скала, висока около 1,20 м. Тя била покрита с изображения, които продължавали надолу под пластовете пръст, покриващи древната стена до височина около 2,70 метра. Стърлинг и неговият екип работили 2 дни, за да разчистят огромната скала. Когато я разкрили, се оказало, че е внушителна стела, висока 4 метра и 20 сантиметра, широка 2 и дебела почти метър. Изображенията представлявали среща между двама високи мъже, облечени в красиви роби и обути в елегантни обувки с извити нагоре пръсти. В резултат или на ерозията, или на съзнателно обезобразяване, често практикувано при олмекските паметници, едната фигура била сериозно пострадала. Другата била невредима. Тя толкова ясно изобразявала мъж от кавказски расов тип с остър нос и дълга буйна брада, че смаяните археолози основателно я кръстили Чичо сам. Бавно обиколих 20 тонната стела, като си мислех, че в продължение на повече от 3000-летия е лежала заровена в земята и отново е видяла светлината на деня едва преди половин век. Каква участ я очакваше сега? Щеше ли да остане тук още 30 века и да вдъхва благоговение на бъдещите поколения? Или за толкова много време обстоятелствата можеха да се променят и тя отново да бъде заровена и скрита в земята? Може би нямаше да се случи нито едното. Спомних си древната централно-американска календарна система, която олмеките бяха създали. Според тях просто не ни оставаше много време, още по-малко 3000-летия. Петото слънце вече свършваше и предстоеше ужасно земетресение, което щеше да погуби човечеството 2 дни преди Коледа през 2012 година. Отново насочих вниманието си към стелата. Изглеждаха ясни 2 неща. Сцената на срещата, която изобразяваше тя, трябваше поради някаква причина да е била от огромно значение за олмеките, на което се дължеше и великолепието на самата стела и построяването на забележителната стена от колони, предназначена да я огражда. И също като с негърските глави беше очевидно, че лицето на брадатия бял мъж може да е изваяно само по реален модел. Расовите особености бяха представени прекалено точно, за да са измислени от скулптура. Същото се отнасяше за други 2 фигури на кавказци, които успях да открия сред паметниците, открити в лавента. Едната бе изпълнена в нисък релев върху тежка и приблизително кръгла каменна плоча с диаметър около 90 см. Мъжът носеше нещо като тесен панталон и имаше англосаксонски черти, буйна заострена брада и странна увиснала шапка на главата си. В лявата си ръка протягаше знаме или някакво оръжие. Дясната му длан, която държеше на гърдите си, изглежда, беше свободна. На тънкия му кръст бе завързан пищен пояс. Изобразен отстрани на тясна колона, другият кавказец също имаше брада и носеше подобно облекло. Кои бяха тези забележителни непознати? Какво правеха в Централна Америка? Откъде бяха дошли? И каква връзка имаха с другите странници, които се бяха заселили в тази влажна каучукова джунгла, онези, които бяха станали прототипи на грамадните негърски глави 2, някои радикални изследователи, които отхвърляха догмите, свързани с изолацията на новия свят до 1492 година. Предлагаха вероятно решение на проблема. Брадатите мъже с фини черти можеха да са финикийци от Средиземноморието, които още през Второ Римско хил. Пехре. Хехре. Да са минали с кораби между Херкулесовите стълбове и да са прекосили Атлантическия океан. Привържениците на тази теория прибавяха, че изобразените на паметниците негри вероятно са били роби на финикийците, пленени по крайбрежието на Западна Африка преди трансатлантическото плаване. Колкото повече мислех за странни характер на скулптурите от лавента, толкова повече се съмнявах в тези идеи. Финикийците и други народи от Стария свят може би наистина бяха прекосявали Атлантика векове преди Колумб. Имаше твърди доказателства за това, въпреки че този въпрос е извън темата на книгата. Проблемът бе, че макар от финикийците да бяха запазени следи в много краища на древния свят, специфичният им почерк не се регистрираше в централно-американските олмекски обекти. Нито негърските глави, нито релефите на брадати кавказци имаха нещо общо с финикийския стил, изработка или характер.
Всъщност, от стилистична гледна точка тези въздействащи произведения на изкуството като че ли не принадлежаха на нито една известна култура, традиция или жанр. Те сякаш нямаха предшественици както в новия, така и в стария свят. Просто падаха от небето. А това, разбира се, не беше възможно, тъй като всички форми на художествена изява имат своите корени. Хипотетичната трета цивилизация. Хрумна ми, че разковничето може би е теорията за хипотетична трета цивилизация, първоначално разработена от неколци на водещи египтолози като обяснение на една от големите загадки на египетската хронология и история. Археологическите свидетелства предполагаха, че вместо да се развива бавно и мъчително, както е нормално за човешките общества, цивилизацията на Древен Египет, също като тази на Олмеките, се е появил изведнъж и напълно оформена. Всъщност, периодът на преход от примитивно към развито общество, изглежда, бил толкова кратък, че като че ли няма исторически смисъл. Внезапно започнали да се прилагат технически умения, чиято еволюция би трябвало да е отнела стотици или дори хиляди години, а в случая нямало каквито и да е очевидни предшественици. Например, останките от преддинастическия период от около 3500 г. Пехре. Хехре. Не показват следи от писменост. Скоро след тази дата напълно ненадейно и необяснимо започват да се появяват иероглифи в идеално завършено състояние. Този писмен език в никакъв случай не се свеждал само до изображения на предмети и действия, а още от начало бил сложен и структуриран. Знаците му представлявали единствено звукове и имал детайлна цифрова система. Дори най-древните иероглифи били стилизирани и конвенционализирани, и е ясно, че в зорите на Първо Римско династия широко се използвало развито курсивно писмо. Най-странното е, че няма признаци за еволюция от просто към сложно и същото се отнася за математиката, медицината, астрономията и архитектурата на поразително богатата и заплетена египетска религиозно-митологична система, дори основното съдържание на такива блестящи съчинения като Книга на мъртвите, съществувало още в началото на династичния период. Повечето египтолози не желаят да мислят за значението на внезапния скок в развитието на Египет. Според мнозина подръзки изследователи това значение е смущаващо. Джон Антони Уест, специалист по ранния династичен период, пита: как изведнъж се появява една сложна цивилизация? Вземете автомобил от 1905 година и го сравнете с някой съвременен. Процесът на развитие ясно се забелязва, но в Египет няма паралели. Всичко е налице още от начало. Отговорът на загадката е очевиден, разбира се, но тъй като не се харесва на доминиращата каста съвременни учени, рядко се обсъжда. Египетската цивилизация не е развитие, а наследство. Уест дълги години е трън в плътта на египтологическата общност. Но и други, още по-известни фигури признавали смущението си от внезапността, с която се появила египетската цивилизация. Покойният професор по египтология в Лондонския университет Уолтер Емари обобщава проблема. Към 3400 г. Пехре. Хехре. В Египет настъпила огромна промяна и страната бързо преминала от състояние на неолитна култура с сложен племенен характер към добре организирана монархия. Едновременно с появата на писмеността монументалната архитектура, изкуствата и занаятите се развиват до удивителна степен и всички свидетелства предполагат съществуването на богата цивилизация. Всичко това било постигнато за сравнително кратък период от време, тъй като фундаменталният скок в писмеността и архитектурата, изглежда, няма подготвителна фаза. Според едно от възможните обяснения Египет получил внезапния си решителен културен тласък от някоя друга известна цивилизация на древния свят. Най-вероятният кандидат е Шумер, разположен по долното течение на Ефрат в Месопотамия. Въпреки многобройните принципни разлики някои общи строителни методи и архитектурни стилове наистина предполагат връзка между двата района. Но нито едно от тези сходства не е достатъчно сериозно, за да обоснове заключението, че връзката в какъвто и да е смисъл може да е причинно-следствена и едното общество пряко е влияло на другото. Напротив, както пише професор Емари, оставаме с впечатление за непряка връзка и може би за съществуване на трета цивилизация, чието влияние се е разпространило и по Ефрат, и по Нил. Съвременните учени са склонни да пренебрегват възможността за миграция в двата региона от някаква хипотетична и все още неизвестна област. Такава трета цивилизация обаче,
чието културни постижения независимо са били предадени на Египет и Месопотамия, най-добре обяснява общите особености и фундаменталните разлики между двете общества. Освен всичко останало, тази теория хвърля светлина върху загадъчния факт, че египтяните и шумерите от Месопотамия, изглежда, почитали едни и същи лунни божества, които са сред най-древните в съответните им пантеони Тот при египтяните и Син при шумерите. Според известният египтолог Сари А. Уолисбъч, приликата между двамата богове е прекалено голяма, за да е случайна. Не може да се каже, че египтяните са заимствали от шумерите или шумерите от египтяните, но може да се твърди, че учените на двата народа са заимствали теологическите си системи от някакъв общ, ала изключително древен източник. Следователно трябва да си зададем въпроса какъв е този общ, ала изключително древен източник, тази хипотетична и все още неизвестна област, тази развита трета цивилизация, за които говорят Бъчи и Емари. И ако третата цивилизация е оставила високата си култура в наследство на Египет и Месопотамия, защо да не е направила същото в Централна Америка? Не е достатъчно да заявим, че цивилизацията в Мексико се е появила много по-късно, отколкото в Близкия изток. Възможно е първоначалният импулс едновременно да е бил усетен на двете места, но резултатът да е напълно различен. Според тази теория цивилизаторите постигнали абсолютен успех в Египет и Шумер, като създали там трайни и забележителни култури. В Мексико, от друга страна, както навярно и в Перу, те претърпели сериозен провал, може би са положили добро начало, когато били създадени грамадните каменни глави и релефи на брадати мъже, но последвал бърз упадък. Светлината на цивилизацията никога нямало съвсем да угасне, ала за съществено развитие може да се говори едва към 1500 година. Пехре. Хехре. Така нареченият Олмекски хоризонт. До тогава огромните скулптури вече били много древни, останки от невъобразимо духовно могъщество, чието отдавна забравен произход бил обгърнат в митове за изполини и брадати цивилизатори. В такъв случай, когато се взираме в бадемовите очи на негърските глави или фъгловатите кавказки черти на Чичо Сам, може би сме изправени пред лица от много по-далечното минало, отколкото предполагаме. В никакъв случай не е невъзможно тези велики творби да съхраняват образите на представители на изчезнала цивилизация, която обхващала няколко различни етнически групи. Накратко, теорията за хипотетичната трета цивилизация от гледна точка на Централна Америка е следната. Цивилизацията на Древно Мексико не се е развила без външно влияние и не е резултат на влияние от Стария свят. В изключително дълбока древност някои култури в Стария и Новия свят може да са получили идейно наследство от трета страна.